19 глава. Какво могат да направят три герданчета, един нож, една брадва и една бутилка коняк? Арки и Боамбо на гости у Смит. Угощението в яхтата. Принципите на плантатора. Един разгорещен спор. Колибата на вечния огън. Първо римско. Още на другия ден отидохме с Боамбо Арики. Аз бях взел от яхтата бутилка коняк, три герданчета, нож и брадва, като предполагах, че подаръците ще направят първо жреца по-сговорчив. До сега Смит ми даваше за размяна с туземците само дреболи, герданчета и огледалца, а инструментите и сечивата, каквито имаше доста в склада на яхтата, пазеше за себе си. Но сега той отдаваше голямо значение на мисията ми и стана по-щедър. Ако бях му поискал още някоя и друга бутилка коняк или още 2-3 брадви, той би ги дал на драго сърце, но аз смятах, че за сега и това е достатъчно. Арики ни посрещна сухо. Той дори не стана от нара, на който седеше, и не ни покани да седнем. Но ние седнахме с Боамбо без покана. Предложих му цигара, но той отказа рязко. Беше мрачен, очите му святкаха гневно. Той ме стрелна с студен, пропит с омраза поглед и припряно заговори за отиването ми в Калио. Защо съм ходил? Кого съм питал? Нали беше ми казал да не ходя? Значи, аз не го зачитам за нищо? Него, Рапло, поирара на пояч. Къде се намирам? Тук не е земята на пакетите. Аз извадих ножа от пакета и му го подадох. Рапло, вземи го. Това е подарък от третия пакети. Той погледна ножа изпод навъсените си вежди и отблъсна ръката ми. Тогава аз взех един ямс от кошницата, която висеше сред колибата, обелих с ножа кората му и го нарязах. Жената на Арики подсвирна с уста от изненада. До сега тя беше белила и рязала ямса с мидена черупка. Подадох и ножа и казах. Вземи го. В голямата лодка има много такива ножове. Жената взе ножа и отиде да се похвали на съседките си. Арики седеше на нара все тъй намръщен и потъмнял като градоносен облак. Той не можеше да ми прости моята дързост. Ходя по селата, лекувам хората без негово разрешение. Как смея? Тогава аз извадих от пакета брадвата с къса дръжка и му я подадох. Рапло звезда, това е подарък от третия пакет. Вземи го. Той веднага разбра какво му давам и за какво служи. Стоманената брадва приличаше на каменните брадви на туземците, но отказа да я вземе. Звезда Рапло, поирара Напоя, първожрец, ръководител на религиозната церемония на големия празник, посветен на Дао. В колибата имаше едно доста дебело дърво, донесено за огъня. С 2-3 удара го пресякох на 2. Арики не изтърпя и подсвирна от възторг. Вземи я, сложих аз брадвата пред първожреца. Той не посегна към нея, но и не я отблъсна. Жената на Арики се върна. С нея беше и Канеамеа. Аз им дадох по един гердан и видях каква радост загоря в очите им. Герданите на Смит наистина правеха чудеса. Те можеха да смекчат и най-коравото сърце. Дадох третия гердан на Арики. Той мълчаливо го окачи на шията си. Оставаше третото чудо, бутилката с коняка. Но тя беше последният ми кос, не биваше да го проигравам тъй бързо. Ножът, брадвата и герданите бяха достатъчни да изкупят вината ми пред Арики, дето съм ходил в Калио без негово съгласие. Сега оставаше най-важното, да уредим работата на Смит, да склоним Арики да не го хвърля в океана и да го остави да живее спокойно на острова. Боамбо заговори за третия пакеди. Той каза на първожреца, че третият пакеди е добър човек и трябва да му разрешат да живее на острова, без да го хвърлят в океана. Но Арики не искаше и да чуе. Той рязко прекъсна главатаря. Откъде е дошъл третият пакеди? От луната, побърза да отговори Боамбо. От луната. А как е дошъл? Има ли криле? И защо е дошъл? Да се хвърли в голямата вода? Още сега? Не бързай. Спря го Боамбо. Третият пакеди още не е стъпвал на нашия остров. Той живее в голямата лодка и ние нямаме власт над него. Проклятие! Гневно извика Арики. Боамбо пак заговори за пакедите. О, те са добри хора, полезни хора. Аз съм го спасил от кадити, лекувам хората с Нана и Кобрай, малко ли е това? И от другите пакеди племето ще научи нещо полезно. Те имат такива чудни неща, каквито нито един занго не е виждал досега. Канеамеа сложи пред нас делва с мало и седна на нара. Когато я погледнах, тя наведе глава, но аз успях да забележа в краткия поглед на тъмнозелените й очи някаква неуловима, тиха тъга. Набо, обърна се тя към баща си. Тана Боамбо е прав, пакедите са добри хора. Мълчи. Викна Ярики и като се обърна към мен, попита, какво има в голямата лодка?
Кажи. Много неща има в голямата лодка, Рапло. Има големи и малки стъкла, като ги погледнеш, виждаш лицето си в тях. Зная, нетърпеливо ме прекъсна Рики. Друго. Има много брадви като тази, която ти дадох. Един човек с такава брадва може да направи лодка само за 2-3 дена. А Рики ме погледна недоверчиво и попита. Може ли? Може. Какво има още? Има много луди, които пускат гръмотевици и убиват птици, както летят. А хора убиват ли? И хора убиват. А Рики преглътна и пак попита. Друго какво има в голямата лодка? Много неща има, как да ти обясня. Трябва сам да ги видиш. Първожрецът наведе глава и се замисли. Той решаваше съдбата на Смит. Ще остане ли плантаторът цял живот на своята яхта, която беше се превърнала в негов затвор, или първожрецът ще му разреши да живее на острова? Извадих от пакета бутилката с коняк и я подадох на Боамбо. Пърливата течност забълбука в устата му. А Рики го погледна малко учуден, той за пръв път виждаше стъклена бутилка, но се престори на равнодушен. Боамбо замляска с език, може би нарочно, за да покаже на първожреца колко вкусно е съдържанието на тази чудна бутилка. А Рики не изтърпя, грабна бутилката от него и отпи само една глътка. Конякът му хареса и той пи още веднъж. И още веднъж. Не, това питие не приличаше на мало. И кокосовото вино беше много приятно, но съдържаше съвсем малко алкохол. Колкото и да пиеш, главата ти не се замайва. Листата на бетела, които туземците дъвчеха сядки от орехите на кенгара и с малко парченце вар, също не можеха да замаят главите им. А това питие сякаш се разлива по цялото ти тяло и бързо упойва човека. Сръбнеш ли повече, искри изскачат от очите ти. А Рики замляска с уста и повтори няколко пъти. Тацири. Тацири. Работата се нарежда, помислих си и почнах да уговарям главатаря и първожреца още сега да отидем на голямата лодка да видят с очите си всички ония чудни неща, за които им говорих, да опитат и други, още по-силни питиета и тогава да решат съдбата на Смит. Разбира се, и двамата отказаха, но аз бях много настойчив. Ако дойдат на голямата лодка, те ще получат много подаръци от третия пакеги. От какво се страхуват? Ето вчера Зинга беше там и нищо лошо не се случи с нея. А третият пакеги няма да излезе на острова, ако не го поканят лично. Да, да, трябва сами да се договорят с него за подаръците, защото всички тия чудни неща в голямата лодка са негови. Пръв се съгласи Боамбо, а след него я Рики. Той доста беше посръбнал вече и езикът му се преплиташе. А за човек, който е пил повечко, отколкото може да му носи главата, морето е до колене. Второ римско. Седнахме в една лодка и отидохме на яхтата. Щом стъпи на палубата, а Рики плахо почна да се оглежда наоколо. Всичко, което виждаше, високите мачти, дългите въжа, белите тръби за вентилация, които приличаха на огромни лули, лъскавият месингов парапет, на места разкривен от корабокрушението, дебелите слюдени стъкла на палубата над машинното отделение, всичко го очудваше и в същото време го плашеше. В тази непозната обстановка той изведнъж изтрезня. Аз побързах към кабината на Смит и съобщих на двамата англичани да се приготвят да посрещнат гостите. Веднага ги поканете, сър. Скочи Смит, като изтърва пурата си от вълнение. Не е удобно такива височайши гости да чакат. Когато Арики и Боамбо влязоха в столовата, на масата бяха наредени вече няколко чинии с студени закуски, консервирано пилешко и телешко месо, хайвер, сърдели, бутилки с коняк и вино, дори една бутилка шампанско. Смит пак беше станал щедър, какъвто е бил вероятно и в Англия към знатните си гости. По-късно разбрах причината за неговата щедрост. Капитанът ми разказа какъв кошмар преживял той, докато аз съм бил в селото. Стерн нарочно му разказал, може би за 10-ти път, ужасите, които преживял на острова, когато бяхме затворени в колибата, после как диваците играели около нас, как размахвали дървените си копия, докато най-после един по един ни хвърлили в океана. Устните на плантатора треперели от страх, лицето му потъмняло, така ми каза капитанът, а когато го упрекнах, Стерн почна да се оправдава. Признавам, че не е хубаво да го плаша, но аз исках да си отмъстя по някакъв начин за горчивините, които ми създаваше, когато бях капитан на неговата яхта. Сега краят на кошмара беше настъпил. Първожрецът и вождът бяха гости на Смит и той ги канеше на масата с дълбоки поклони. А Рики и Боамбо бяха изумени от обстановката в яхтата.
Никога в живота си те не бяха предполагали, че съществуват пружинени легла с меки одеяла и с мрежи за комари, кожени канапета и столове, в които човек потъва, като седне, маси с бели покривки, онами от порцелан и чаши от кристал, сребърни лъжици, вилици и ножове, килими, туалетни принадлежности и много други неща. А Рики се оглеждаше като втрещен. А когато случайно видя образа си в голямото огледало, страхливо се отдръпна и се скри зад Боамбо, сякаш бе се срещнал лице срещу лице с най-опасния си враг. Наистина на младини той сигурно се е оглеждал в застояла вода, но от тогава бяха изминали десетки години и старостта неусетно беше наложила свой разрушителен отпечатък на лицето му. То беше набръчкано като кората на сухо дърво. А какво направи Боамбо, когато се огледа? Той се изпъчи пред огледалото, усмихна се доволен, сякаш искаше да каже: «Вижте ме, аз още не съм стар, кожата на лицето ми не е набръчкана като печено таро и тялото ми още е силно». Смит, който порано не обичаше бързите движения, сега беше подвижен като змиорка, подреждаше масата, канеше гостите и кимаше с глава като кон, когато се брани от мухи. «Заповядайте, ваше преосвещенство! Благоволете, ваше височество!» Държи се като лорд Бъкингъмския дворец. Хъпливо подхвърли капитанът. Боамбо не хареса консервите и се отказа от тях. Смит изпадна в отчаяние. Той не можеше да му предложи никакво друго ядене. Когато му казах, че главатарят много харесва шоколада, плантаторът донесе цяла кутия шоколад и я сложи пред главатаря. А Рики не беше придирчив, поглъщаше всичко, каквото му попаднеше, телешко и пилешко месо, риба, хайвер, опита дори едно парче шоколад, но като не можа да го схруска с единствения си зъб, изплю го в шепата си и го хвърли на пода. Той хареса и коняка, и виното и винаги изпиваше чашата си до дъно, без да я допира до устните си, изливаше виното направо в устата си, после мляскаше с език и пак почваше да яде. А като изпи и чаша шампанско, първожрецът прегърна капитана и двамата почнаха да пеят едновременно, единият зангски, другият английски песни. Сега Смит насочи всичкото си внимание към Боамбо, усърдно пълнеше чашата му, но главатарят познаваше силата на алкохола и пиеше умерено. При вечер всички излязохме на брега. Някой казал на туземците, че главатарят и първожрецът отишли на голямата лодка на пакегите, и цялото село беше се изсипало в малкия залив. Всички искаха да узнаят какво има в голямата лодка, но Боамбо не удовлетвори любопитството им, а първожрецът изобщо не можеше да говори, нито да се държи на крака. Той прегърна през раменете капитана и плантатора и те го помъкнаха към селото сред веселия шум на тълпата. Трето римско. Работата на Смит се уреди, а Рики и Боамбо му разрешиха да живее в моята колиба. Разбира се, за Стерн не ставаше дума, той имаше същите права като жител на острова, каквито имах аз. Оставаше да решим какво да правим с имуществото на Смит. А какво ли нямаше в яхтата на плантатора? 10 бойни и 3 ловджийски пушки, съндъци с патрони, консерви, чували с брашно и ориз, съндъци с макарони и захар, каси с испански и френски вина, коняк, ром, вермут и много други питиета, чието названия аз дори не знаех, 2 големи гардероба с горни и долни дрехи, одеяла и чаршафи, мебели, библиотека, прибори за хранене, съдове за готвене, дърводелски и ковашки сечива, чукове, длета, бърги, секачи, пили, триони, пелки и какво ли не. Капитанът предложи по-голямата част от сечивата да предадем на племето, а за себе си да оставим мебелите, приборите за ядене, съдовете за готвене, одеялата, чаршафите, дрехите, разбира се, и пушките. Но Смит не се съгласи да дели с когото и да било своето имущество. Той заяви, че само той има право да се разпорежда със своята собственост. «Всичко е мое, сър», повтори Смит няколко пъти. «Наше, сър», поправи го Стерн. «Нищо подобно, Стерн», трепна Смит и загледа капитана с пепелявите си очи. «Винаги е било мое и си остава мое. Аз ще реша какво да дам на племето. Ще дам нещо и на вас, разбира се». «Не, сър», кипна Стерн и удари си умрук по масата. «Ние не сме просяци. Тук всички сме равни и всичко ще делим по-братски». Смит избърса запотената си шия. «Как така равни, Стерн? Не забравяй, че аз съм господарят, а вие сте мои служители». «Бяхме». Прекъсна го капитанът. «Но сега сме равни. Сега аз съм толкова ваш служител, колкото и вие, мой. И ви моля да ми говорите нави. Ясно ли е?» «Реших да прекратя тая неуместна свада». «Напразно спорите», казах аз.
Всичко в яхтата не е нито на мистер Смит, нито на нас тримата. Той на племето. Вие се шегувате, сър? Враждебно ме изгледа Смит, като смачка мократа си кърпичка и я пъхна в джоба на панталона си. Говоря съвсем сериозно, сър. Частната собственост на острова е крайно ограничена. Тук всеки има копие, лък, стрели, 2-3 рогоски, 2-3 онама, 2-3 делви, това е частна собственост. Всичко останало, земята, горите, дивечът в тях, рибата в океана, е обществено притежание. Смит ме гледаше тъй, сякаш бях му казал, че на острова върлува чума. Как е възможно? Значи, той няма да може да ходи на лов за дивеч? Но това е неговият любим спорт. Обясних му, че тук ловът не е спорт, а начин за прехрана. Разбира се, всеки може да убие дива кокошка или някаква друга птица, всеки може да си хване риба в океана, но в лова на дивите говеда крокрой на диви свини участва цялото село, а понякога и цялото племе, и то само в определени месеци в годината. А какво правят с убитите животни? Попита Смит. Устройват си празник и ги изяждат. Туземците не могат да държат запаси от риба и месо, защото бързо се развалят. Те още не са се научили да добиват морска сол и затова си служат с морска вода. А нима главатарят и първожрецът нямат свои плантации? Полюбопитствува Смит. Нямат. Нали ви казах, земята е колективна собственост. Но. Това е комунизъм, сър. Трепна Смит. Не е комунизъм, успокойте се. Остатък от първобитен комунизъм. Не по врат, а по шия. Възкликна Смит. После, като помисли, той попита, кажете ми искрено, тук хората са лентяй, нали? Не съм забелязал такова нещо, отговорих аз. Жените, та дори и децата работят в градините, а мъжете ходят на лов за дивеч или за риба. Но ако някой не иска да копае, ако предпочита да лежи под сенките, защото под това горещо слънце копанта не е много приятна работа, нали така? Обясних му, че ако някой се откаже да работи, племето сигурно ще го лиши от правото да получи таро ямс от градините или месо от убития дивеч. Но аз мога сам да си уловя риба в океана или в някоя река, нали? Продължаваше да ме обсипва с въпроси плантаторът. Можете, разбира се. Дори ще се принудите, защото гладът ще ви застави. Защо тогава да не отидете заедно с всички туземци на лов за риба? Това е много по-приятно, уверявам ви. Аз ходих няколко пъти и не улових нито една риба, но въпреки това туземците ми даваха моя дял. Нали помните, няколко пъти донасях на яхтата прясна риба? Помня, кимна с глава Смит. Когато научите езика на туземците, сами ще пожелаете да работите заедно с тях, вместо да се измъчвате сам. Въпросът е за принципа, сър. Колективната собственост подрязва крилете на частната инициатива и създава лентяй. Човечеството е излязло от първобитното си състояние след появата на частната собственост. Без частната собственост, човечеството и досега би си служило с лъка и стрелата, както тия диваци. Частната собственост поражда частната инициатива, а частната инициатива увеличава частната собственост. От векове тия две неща вървят ръка за ръка и движат човешкия прогрес. Така е, сър. Горкият Смит. Той искаше да ме очуди със своите знания, без да подозира колко погрешни бяха те. Трябваше още в самото начало да изтъкна неговите заблуждения, още повече че Стерн, макар да не се месеше в нашия спор, слушаше внимателно и чакаше да чуе какво ще възразя на Смит. Далеч не е така, сър. Като поживеете на острова, ще се убедите, че колективната собственост и колективният труд не пречат на частната инициатива. Напротив, частната инициатива повече разперва крилете си, когато другите й помагат. Например, тук ловците изрязват на копията и стрелите си своя отличителен белег, за да се знае кой е убил всяко едно животно през време на големия лов. А когато животното е ударено от няколко копия, смята се, че той е убито от този, чието копие е попаднало в сърцето на животното или най-близо до сърцето. И той получава похвала. Само похвала ли? Попита Смит. Да, само похвала. Похвалата за проявена сръчност е най-голямата награда за един ловец. Лично аз бих предпочел по-голямо парче месо, усмихна се плантаторът. Не се съмнявам. Но туземците имат друго разбиране. А колкото за частната собственост, продължих аз, вие се заблуждавате. Частната собственост е последица от разделението на труда, а не от личната инициатива.
Какво значи разделение на труда? Попита Смит. Когато се появили различните занаяти, появило се и разделението на труда. Тук, например, жените от крайбрежните селища умеят да правят гърнета, а племето Бома не умее. То получава от някое приятелско крайбрежно село гърнета, в които си вари храната, а дава за тях кенгарови орехи. Така крайбрежните жители постепенно превръщат правенето на гърнета в занаят. Ако работата стигне до там, че едни хора почнат да правят само гърнета и с това да се изхранват, като получават за своите гърнета необходимите продукти, ето ви разделение на труда в зародишна форма. И между племето Занго се забелязва известно разделение на труда. Жените плетат мрежи или работят в градините, а мъжете ходят на лов за риба или за дивеч. Жените донасят от градините ямситаро и приготвят яденето, а мъжете носят вода. Ето ви още един начин на разделение на труда в зародишна форма. Но това няма да върви все така, уверено каза Смит. Когато се появят различните занаяти и се натрупа по-голяма част на собственост, туземците ще се простят с колективната собственост, нали така? Смит чакаше с нетърпение да чуе моя отговор. Аз му казах. Да не пророкуваме за далечното бъдеще. Нека разберем първо настоящето, за да не изпаднем утре в смешно положение. Право ли казвам, Стен? Обърнах се аз към капитана. Да, Стен, и аз бих искал да чуя вашето мнение, обърна се и Смит към капитана. Лично вие какво бихте предпочели, похвала за убитата свиня или по-големичък свински бут? И едното, и другото, сър, усмихна се Стен. Да си призная, аз предпочитам свинския бут, заяви Смит. Не се съмнявам, обърнах се аз към Смит, като угасих пурата си, чийто лютив дим ме задавяше. Мисля, че инженерът, който е строил яхтата ви и на когото дължите сега живота си, ще бъде много по-доволен, ако вместо благодарствена телеграма му изпратите една по-внушителна сума. Но вие ще предпочетете телеграмата, нали? Не се отклонявайте, намръщи се плантаторът. Думата е за диваците. Ако те са доволни от живота си, толкова по-зле за тях. А защо да не са доволни? Попитах глас. Те нямат грижата за утрешния ден. Гладът никога не ги заплашва, защото земята е плодородна, а самият принцип на разпределение осигурява на всеки еднакво благополучие. Тук не вилнее страшният бич на експлоатацията, която е хвърлила в мизерия по-голямата част от човечеството. Това е голямо преимущество за племето. Прибавете към това неговите скромни нужди от храна и облекло и вие ще разберете защо тези хора толкова много обичат да се веселят. Често на селския мегдан, около буен огън, ще видите много мъже и жени да играят под звуците на бурума и на свирки от бамбук и кокосови орехи. Ако не са тия веселби и забави, хората биха страдали от безделие и скука. Ето на, виждате ли? Възкликна Смит и очите му светнаха. Тази система на разпределение, както и липсата на частна собственост, прави хората лентяй. Видяхте ли с какво учудване разглеждаше главатарят моя кибрид, когато запалих пурата му? С тази своя система племето никога няма да стигне до подобно изобретение. Хората работят само 2-3 дена в седмицата, а през другото време хайлазуват. Може ли да става дума за напредък? Не, тия хора никога няма да достигнат културата на цивилизованите народи. Но ако всеки един се трудеше за своя лична полза, тогава напредъкът щеше да бъде осигурен. Ето че пак се заблуждавате, възразих аз. Изоставането на племето от постиженията на цивилизованите народи не се дължи на липсата на частна собственост, а на това, че туземците живеят откъснати от останалия свят и не могат да се получат от опита на напредналите народи. Материалната и духовната култура е създадена с общите усилия на цялото човечество чрез обмяна на опита. Исторически погледнато, културата е верига, чието начало се губи в древността и преминава през всички народи и племена, каквито са съществували на земното кълбо. Древните араби бяха поети и астрономи, древните египтяни бяха математици и инженери, а древните гърци създадоха философията на Хераклит, Аристотел, Платон и Сократ, Илиадата и Одисеята на Омир, трагедиите на Есхил и комедиите на Аристофан, от които Ренесансът черпеше знания за борбата си против схоластиката. Още през 15-тия век Леонардо да Винчи, когато ние познаваме само като велик художник, направи първия чертеж на самолет, а един крепостен ковач от времето на Иван Грозни полетя от една висока камбанария в Русия с крила, които сам беше си направил. За тая си дързост той беше наречен брат на дявола. Без тия и много други опити днес нямаше да има самолети.
и книгопечатането е съществувало много години преди Готенберг да открие подвижните букви. Така че материалната и духовната култура е създадена с усилията на цялото човечество още от времето на предисторическия период до днес. Ако племето Занго не беше изключено от този поток поради природни причини, и то щеше да стои сега на същото културно равнище, на което се намират другите народи. И щеше да има оная система на управление, която някои презрително наричат капиталистическа, нали така? В гласа на Смит прозвуча ирония. Признайте поне веднъж, че съм прав, провикна се той ухилен. То щеше да мине през всички етапи на развитието, през които е минало цялото човечество, отговорих аз. Дивачество, варварство, цивилизация, нали така? По-точно, родово общество, робовладелческо общество, феодализъм и... Кажете вие последната дума, сър, подкани ме Смит, като се усмихна иронично. Кажете я, не се стеснявайте. Кой строй замени феодалния? Капиталистическият. Браво! А ще отречете ли, че капиталистическият строй дойде като историческа необходимост? Признавам. И ще падне пак по същата историческа необходимост. Мислите ли? Твърдо съм убеден. Вие сте шегобиец, сър, кисело се усмихна плантаторът. Я по-добре ми кажете, както земците заключват вратите на колибите си. Никак, отговорих аз. Какво? Сепна се Смит и изплашено ме погледна. Нима нито една врата не се заключва тук. А строги ли са законите за кражба? Тук няма закони за кражба. Няма закони за кражба. Боже мой! Значи, всеки нехрани майко може да ме срещне на пътя и да ми съблече дрехите от гърба, без да бъде наказан? Вие сами ще си съблечете дрехите и ще тръгнете по гъщета като мене, защото горещината е ужасна, пошегувах се аз. Не се подигравайте, сър. Провикна се плантаторът. Това не е разрешение на въпроса. Кой ще ме пази от крадците, щом няма закон, който да ги наказва? Тук няма крадци и затова няма закони против крадци. Но ако все пак се намери човек, който да ви открадне нещо, единственото наказание, което може да му се наложи, е да ви върне откраднатото. Крадецът няма да получи никакво друго наказание, освен неприятното чувство, което подобно деяние ще възбуди между племето. Смит се намръщи. Такова лекомислено отнасяне към кражбата не предвещава нищо добро, каза той. От опит зная, че племената от тропическите острови са крадливи хора. Станали са такива, сър, но след поробването им от колониалните завоеватели. Преди това те са били честни и простосърдечни люди, каквито са сега жителите на Тамбукто. Ако племето Занго бъде поробено от някоя капиталистическа държава, и то ще приеме лошите черти на своите завоеватели, щом му бъдат отнети средствата за съществуване. На въпроса, сър, провикна се Смит и нервно изтърси пепелта от пурата си. Липсата на наказание засилва апетита на крадците. Можете ли да твърдите, че това не е вярно? Да, това е вярно за общество с вълчи нрави и апетити, но не и за Тамбукто. Тук всеки работи, за да яде, и яде, за да работи. Частната собственост е крайно ограничена и за това. Чии са ругоските във вашата колиба? Прекъсна ме Смит. Мой. Всичко в моята колиба е моя собственост. Прекрасно. Защо тогава всичко в моята яхта да не е мое? Слушайте добре, сър, за да не повтарям. Ако аз имам две ругоски и едната ми е излишна и ако някой ми я поиска назаем, което значи да му я подаря, аз съм длъжен да му я дам. Но никой няма да влезе в колибата ми да краде в мое отсъствие. Не се знае, възрази плантаторът. И в Англия има селяни, които никога не заключват жилищата си, и въпреки това кражбите съществуват. Такива селяни има навсякъде по света, но това не говори за липса на кражби, а за нещо съвсем друго. Мога ли да зная за какво говори? Говори, че много битови, морални и правни норми и обичаи често пъти съществуват много векове след изчезването на обществено-икономическите условия, които са ги породили. Това показва също така, че английският и българският, и всеки друг народ по земята е минал по същия път на развитие, по който върви сега племето Занго. Стен, който досега слушаше мълчаливо, изведнъж се обърна към нас и каза: «Оставете тия отвлечени спорове, моля. Те не решават нашия въпрос. Сега за нас е важно само това, което се яде и което се пие. Важни са чувалите с брашното и ориза. Да, сър, аз съм материалист.
Моята философия е проста. Това маса ли е? Маса. Нужна ли ни е тя? Нужна ни е. Това стол ли е? Стол. Трябва ли ни? Трябва ни. Дайте да видим какво да правим с тая маса и с тоя стол. Така Стерн ни върна към първия въпрос, с който бяхме почнали. Какво да правим с имуществото на Смит? И тримата бяхме съгласни с едно. В яхтата не бива да оставим нищо. До сега туземците не смееха да се приближат до яхтата, но след посещението на Боан Боярики всеки час можеха да нахълтат и други гости. Туземците бяха любопитни хора. Те сигурно щяха да дойдат да видят чудесата в голямата лодка и никой не би могъл да ги убеди, че всички тия чудеса принадлежат на Смит. Всеки от тях щеше да си вземе каквото му хареса, без да го гризе съвестта, че е посегнал на чужда собственост. И всичко щеше да иде по вятъра. Ние ще живеем във вашата колиба, нали така? Попита Смит. Значи, всичко трябва да откараме там, а след това ще решим какво да правим. Четвърто римско. Боамбо ни даде 10 лодки с 20 здрави мъже и пренасянето започна. Тежките чували с брашно и ориз доста затрудниха туземците. Те не бяха свикнали да пренасят на гръб тежък товар, струпваха се по 3-4 души на един чувал, докато други 4 го поемаха в лодката. Пък и самите лодки, направени само от едно дърво, издълбано като корито, не бяха приспособени за тежък товар, нито пък бяха устойчиви във водата и малко претоварване на левия или на десния борт можеше да ги обърне. И наистина една лодка се обърна заедно с хората и с един чувал брашно. Чувалът веднага отиде на дъното. Пренасянето от брега до моята колиба беше по-лесно. Туземците привързваха с лиана всеки чувал за 2 дебели бамбукови стъбла и 2 души ги отнасяха на рамене. Моята колиба се превърна в склад. Камарата от съндъци, чували и мебели стигна чак до тавана и зае всичкото място почти до вратата. Когато работата беше привършена, Смит раздаде на туземците по едно герданче и със знаци им даде да разберат, че трябва да си отидат. При нас в колибата остана само Боамбо. Ще свикам големия съвет, каза главатарят, и ще решим какво да правим. Попитах го какъв е този голям съвет. Оказа се, че ренгатите на 5 села на племето образували Калиман Комон, голям съвет. Той решавал най-важните въпроси, които засягат цялото племе. Съветът се събирал най-много 2-3 пъти в годината, но Боамбо имал право да го свиква всеки път, когато намери за нужно. Решенията на големия съвет били задължителни за цялото племе. Като разбра, че големият съвет ще разпределя неговото имущество, Смит се развика. Разбойници. Пладнешки хайдуци. Ще решават как да разграбят имота ми, без дори да ме питат. На какво прилича това? Не става дума за разграбване, а за правилно разпределение, възразих аз. Не ме интересува дали правилно или неправилно ще поделят кожата, която ще смъкнат от гърба ми. Сърдеше се плантаторът. Помъчих се да го успокоя, като му казах, че законите на племето са такива. Добри закони, няма какво да се каже. Изсъска Смит. Мисля, че не са по-лоши от законите, които позволяват на един човек да ограбва хиляди. Вие прекалявате, сър. Още повече кипна плантаторът. Вие ме обиждате. Аз няма да се оставя да бъда ограбен от тия диваци, не. Ще се боря с каквото мога и както мога. Ще се борите ли? Изсмях се аз на неговата глупост. Как? Не забравяйте, че Тамбукто не е английска колония, а свободен остров със свои закони и обичай, на които вие трябва да се подчинявате. Забравете навика си на господар. Разберете най-после, че има народи и племена, които предпочитат свободата пред робството и желаят сами да се управляват, както намерят за добре, а не да бъдат управлявани. Съветвам ви да бъдете по-скромен в претенциите си, защото тук няма английска полиция, както на кокосовите острови. Смит се разфуча още повече, но Стерн изведнъж го усмири, сякаш го поля с студен душ. Той каза. Да, сър, време е да разберете това, което ви се казва. Или искате да ви вържат камък на краката и да ви хвърлят в океана? Какво говорите, Стерн? Оплаши се плантаторът и седна на нара кротък като агънце. Наистина аз трябва да свикна с тия хора и с техните. Хе-ме. Закони. Но все пак трябва да помислим и за себе си. Трябва да си оставим поне 2-3 съндъка с коняк и вино, трябва да скътаме и от консервите, и от захарта, и от ориза и брашното, и от пурите и цигарите. Какво ще кажете, Стерн? Ще кажа, че почвате да поумнявате, усмихна се капитанът.
Неочаквано в колибата влезе Арики и мълчаливо седна на нара. Настъпи гробно мълчание. Без да го покани някой, първожрецът взе една пора от котията на Смит и посегна към неговата димяща пора да запали, но плантаторът драсна клечка кибрит и услужливо му поднесе огън. Арики трепна, но все пак запали пората си от малкото пламъче. След това заоглежда чувалите и съндъците в колибата. Лицето му беше бледно и сякаш още по-застаряло, погледът му не беше тъй остър, както по-рано, а в движенията му се забелязваше умора и старческа отпадналост. Той приличаше на човек, влачен от мътна, буйна река. Само веждите му, намазани с прах от стрит въглен, бързо-бързо потрепваха. Това от голямата лодка ли е? Попита той. Боамбо кимна с глава. Да, от голямата лодка. Арики отново обгърна с студен поглед съндъците и чувалите и като забеляза пушките, изправени до стената, попита. А това какво е? Обясних му, че това са стрели, които изпущат гръмотевици. Той дълго разглежда пушките отдалеч, защото не смееше да се приближи до тях. После, като зърна през вратата една свиня, която ровеше на поляната с няколко малки прасенца, обърна се към мене и каза. Убия. Аз отказах. Имаше ли смисъл да убивам това полезно животно само за да докажа на първожреца, че пушката наистина е силно оръжие? При друг случай той щеше да се убеди в нейната сила. Като забеляза моето колебание, Арики предизвикателно каза. Ти не можеш да я убиеш. Без да кажа дума, взех една бойна пушка, напълних я и отидох до вратата. Свинята кротко ровеше из корените на едно дърво на около 50 метра от колибата. Прицелих се и гръмнах. Нещастното животно хукна да бяга, но краката му се подкосиха и като се претърколи няколко пъти, зарита и замята главата си в различни страни. Обърнах се към Арики. Той беше легнал по очи на нара и не смееше да дигне глава. Цялото му тяло се тресеше, сякаш той беше ударен от куршума. Стани! Извиках му аз. Свинята е мъртва. Ела да видиш. Първожрецът обърна главата си, както беше легнал, и като посочи пушката, каза. Махния! Махния! Оставих пушката до стената. Едва тогава Арики се надигна и погледна през вратата. Е, какво ще кажеш? Попитах глас. Виждам, че пак я ги казва истината, мрачно промърмори той. После, като се поуспокои, попита как се казва тая стрела на езика на пакегите. Пушка, отговорих аз. Колко пушки имат пакегите? Показах му пръстите на двете си ръце. Леондо. За трите ловджийски пушки премълчах. А колко ще получи Арики? Попита първожрецът. Не зная. Всички пушки са на тоя пакеги, кимнах аз към Смит. Не, всички пушки ще бъдат табузвезда, заяви Арики. Обясних на първожреца, че според обичаите на пакегите всичко, което сме донесли от яхтата, принадлежи на Смит. Арики настръхна. Той каза, че тук обичаите на пакегите не струват лула тютюн. Племето си има свой обичай и всички са длъжни да ги спазват. И пакегите. Защо сме избързали да докараме всичко в моята колиба? Защо не сме го питали? Звездата го, нещо забранено. Пакегите не са виновни, намеси се Боамбо. Аз казах да пренесат всичко в либата Ораванда. А защо не се посъветва с мен? Тросна му се Арики. Защото ти спеше като мъртъв. Като мъртъв. Извика Арики. Ти искаш да умра, но дала пак ме съживи. Да, аз бях умрял, и пак се съживих. Ти няма да се отървеш от мене. Ще взема всичките пушки. Всичките. Защо му са на Арики толкова много пушки? Очуди се Боамбо. Ще ги хвърля в голямата вода. Те са опасни. С тях човек може да избие цялото племе. Арики не говори като Рапо, упрекна го Боамбо. Кой ще избие нашето племе? Няма такъв човек. Ще дадем пушките на най-добрите ловци. През време на големия лов те ще убият много крокро. Арики нищо не отговори. Смит с напрегнато внимание слушаше разговора, без да разбира нито дума, а когато главатарят и първожрецът млъкнаха, той ме попита за какво се карат. За твоята черга, усмихнах се аз. Смит се сети каква е работата и веднага донесе една бутилка коняк. Очите на първожреца светнаха. Само ще го опитам, промърмори той и надигна бутилката. Конякът весело забълбука в устата му. Като изпи половината, първожрецът подаде бутилката на Боамбо и каза, като облизваше устните си, тацири. Пакегите са умни хора. Само едно искам от тях, да ме слушат.
Той покани Смит и Стен да живеят в неговата колиба, да му бъдат гости. Смит засия от радост. Значи, той ще живее под един покрив с Арики. Прекрасно. Той е неизказано признателен на подвожреца и в знак на благодарност ще му подари нещо. Смит се порови в един съндък, извади оттам малко огледалце и една бронзова гривна и тържествено ги поднесе на подвожреца. Кажете му, че съм му безкрайно благодарен, помоли ме Смит. Мога да му кажа само, че сте му благодарен. Но безкрайно, това не мога да му кажа. Защо? Защото на зангски език няма думата безкрайно. Или ако я има, аз не я зная. Жалко, сър. Кажете му тогава, че много съм му благодарен. Макар че то не е едно и също. Или по-добре, че приемам да живея в неговата колиба с голяма благодарност. Голяма благодарност, това мога да му кажа. Но знайте, че колкото благодарността ви е по-голяма, толкова по-скъпо ще ви струва. Как така? Очуди се Смит. Много просто. Колкото повече причини имате да му благодарите, толкова повече подаръци трябва да му дадете. Що ме тъй, каза Смит, кажете му само, че съм му благодарен. През това време Арики беше закопчал вече лъскавата гривна на крака си и поиска още една бутилка коняк. Вие сте прав, каза Смит. Аз наистина ще трябва по-рядко да изказвам своята благодарност на подвожреца. Все пак той донесе още една бутилка и я бутна в ръцете на подвожреца. Арики пак се напи, започна да пее и да танцува, като тъпчеше на едно място с разперени ръце и навеждаше главата си ту надолу към земята, ту я дигаше нагоре с поглед, обърнат към тавана, докато най-после се строполи на рогоската като безчувствен труп. Боамбо махна с ръка и излезе. Той явно презираше подвожреца и не можеше да го понася. Смит клекна до своите съндъци и почна да ги проверява дали са заключени добре, а капитанът, излегнат на нара, му се присмиваше. Стен смяташе, че грижите на Смит са безполезни и глупави. Все едно, туземците ще разграбят имуществото му, колкото и добре да са заключени съндъците. Така мислеше капитанът и подхвърляше хапливи шеги по адрес на плантатора. Но и плантаторът не му оставаше длъжен, и той му отвръщаше с остри думи, и между тях постепенно избухна нова свада. Собственик. Мърмореше капитанът. Такъв сте били и такъв ще си останете до гроб. Да, да, аз съм собственик. Забеше се плантаторът. Не го крия, но защо вие, който не държите на собствеността, искате да ме ограбите? Защо искате да делите с мен моето имущество? Не, не. Аз ще изгоря тия съндъци, но нищо няма да ви дам. Нищо? Ще ми дадете. Стен повиши гласа си. Ако не ми дадете доброволно, сам ще си взема каквото ми хареса. И ще направя това, преди диваците да са разграбили всичко. Още сега? Да, да, още сега. Той стана от нара и тръгна към Смит. Опитайте се. Изръмжа плантаторът и като се изправи пред съндъците и чувалите, зае воинствена поза. Опитайте се, сър. Смит беше станал неузнаваем. Тънките му устни бяха се изкривили в болезнена гримаса, лицето му беше потъмняло от злоба, стоманен сивите му очи гледаха мрачно и заплашително. Съзнанието на собственика, с което бе просмукано цялото му същество, се прояви открито и грубо. Вероломното му поведение не ме изненада, но все пак ме очуди. Плантаторът беше прекалено много разярен за вещите си, които се изплъзваха от ръцете му в един момент, когато животът му все още беше в опасност и зависеше от добрата воля на подвожреца. А подвожрецът се съгласи да го допусне на острова само заради вещите, които Смит искаше на всяка цена да запази за себе си. Аз застанах между двамата, хванах под ръка капитана и го отведох настрана. Омръзна ми да ви слушам, казах им аз. Това на нищо не прилича. Дори и диваците ще ви се смеят. Аз няма да позволя на слугите си да ме ограбят. Гневно извика плантаторът, като ме стрелна враждебно с очи. Трепнах като ударен скъмшик. С какво право той тип още ме смята за свой слуга? Не, аз не съм му слуга, а спасител. Това ли е неговата благодарност? Той още не беше излязъл на острова, а вече показваше мръсните си рога на собственик и господар. Забравя, че Тамбукто не е кокосовите острови. Сега той зависи от мен, а не аз от него и няма да му позволя да ме третира като свой слуга. Вие сте непоправим глупак и нетърпим нахал, извиках аз гневно. Съжалявам, че се грижих толкова много за живота и спокойствието ви с риск да стана още по-омразен на подвожреца. Но още не е късно да поправя грешката си.
Отказвам се вече от всякакво застъпничество, сър. От сега нататък сам се грижете за себе си. Смит изведнъж се сепна, загледа ме като втрещен, искаше да ми каже нещо, но аз бързо излязох от колибата и захлопнах силно вратата след себе си. Тръгнах на посоки по една пътека през гората. Бях разстроен. Имаше нещо унизително и обидно в думите на плантатора, което ме засегна дълбоко. Имаше нещо противно и оскърбително в отношението му към нас. И всичко това заради тия проклети съндъци и чували. Заради удобните меки столове, заради пухените дюшеци, заради захарта и ориза, заради коняка и виното. Когато всичко това потъне в гърлото на плантатора и той остане с празни ръце като нас с капитана, тогава той сигурно ще престане да ни натрапва своето фалшиво превъзходство на господар и ще стане друг човек. Да, аз бих могъл да му помогна в това преобразяване. Това никак не беше трудно. Достатъчно беше да събера туземците и да им кажа, че в моята колиба има много неща, които те трябва да поделят помежду си. И само за един час от съндъците и чувалите на Смит и по мен няма да остане. Но аз никак не бях сигурен, че това е най-доброто, което трябваше да направя. Не, ние трябва да запазим много неща от имуществото на Смит за себе си. Преди всичко трябва да запазим от разграбване съндъците с дърводелските инструменти, които жителите на острова не биха могли да използват без наша помощ. С тия сечива ние бихме могли да създадем известни удобства, и за нас, и за цялото племе. Ще направим големи лодки с платна, ще построим по-хубави колиби, дори и малки удобни къщички с прозорци, веранди и солидни врати. Трябва да запазим пушките, за да ходим на лов за дивеч поне докато се свършат патроните. Така по-често ще имаме месо в нашите онами. Какво друго? Да, ще научим хората по-добре да обработват земята с железни лопати и мотики, каквито също имаше в съндъците на Смит. Какво още? В два съндъка имаше нов разглобен банцик за рязане на дъски. Ще издигнем бент на близката река, ще направим обикновен воденичен долап и ще имаме механизиран гатер с постоянна двигателна сила. Ще нарежем дебели дъски от тиково дърво и ще направим една гемия. Ще се опитаме да напуснем острова и да стигнем до най-близкото пристанище. Но кое беше най-близкото пристанище и къде се намираше, това никой не би могъл да ни каже. Ние дори не знаехме къде точно се намира остров Тамбукту, защото секстантът и таблиците, с които моряците определят местонахождението на корабите с точност до няколко метра, бяха потънали заедно с кормчията. Не бяхме сигурни и в стария испански географ, който твърдеше, че остров Тамбукту се намира на 84 градуса източна дължина и на 7 градуса южна ширина, защото през време на Магелан измерванията не са били точни, както сега. Наистина, когато ни залюля ураганът, ние се намирахме на 85 градуса източна дължина и на 6 градуса южна ширина, значи, на 100 км северо-източно от остров Тамбукту. Но на тия цифри, колкото и да бяха точни, ние не можехме да се уповаваме след урагана. Както е известно, такива силни урагани в Индийския океан като този, който ни връхлетя, отнасят корабите на стотици километри от мястото, където са ги настигнали. Никак не бе чудно, ако ураганът беше отвлякал и нашата малка яхта стотици километри далеч от мястото, където се намирахме, преди той да се появи. При това объркано положение само едно беше сигурно. Ние се намирахме приблизително между 80 градуса източна дължина и 10 градуса южна ширина, а това значи една окръжност с диаметър от 1100 км. Сигурно беше също, че най-близката суша до Тамбукту е остров Ява, може би 1000, а може би 2000 км на изток от тук. Така или иначе, с една солидна гемия при попътен вятър ние бихме могли да стигнем до Ява, а оттам човек може да иде в Европа само за 2 седмици, разбира се, ако има пари за големите океански параходи. Аз нямах пари, но бих могъл да постъпя на работа в някой параход, който пътува от Ява до някое европейско пристанище. Ако това не ми се удаде, бих могъл да работя в някое явайско пристанище, докато спестя нужната сума за билет. Но за да постигнем всичко това, трябваше най-напред да направим здрава гемия, а това никак не беше лесно. Нито капитанът, нито Смит, нито пък аз бяхме способни за такава работа. Най-много бихме могли да направим една голяма лодка с ръгоски вместо платна. Но пътуването с такава лодка през Индийския океан е много рисковано. Тук бушуват такива бури, че и океански кораби загиват понякога, а какво остава до една лодка? Не, никой от нас не би се решил да седне в такава черупка и да тръгне към сигурна смърт.
Едно корабокрушение претърпяхме, стига ни толкова. Замислен така, аз неусетно бях навлязал доста дълбоко в гората. Като повървях още малко, пътеката ме изведе на равна полянка, посредата на която имаше една колиба, по-голяма от колибите на туземците. Вратата беше затворена. Аз я открехнах и погледнах вътре. Посредата на колибата имаше много голямо огнище, на което тлееше дебел сух пън. В дъното до стената, върху дънер от дърво, беше поставен дао, идолът на племето. До него на нара дремеше една бабичка. Тя беше седнала с прострени напред крака, облегната до бамбуковата стена, чорлава, немита, страшна. Идолът, изработен грубо, беше боядисан с черна боя. Но, странно, в лицето той много приличаше на Арики. Разбира се, това беше случайна прилика, защото идолът съществуваше от незапомнени времена, а Арики едва ли имаше повече от 70 години. Идолът беше с наведена към земята глава, сякаш замислен за нещо, а дясната му ръка с отворен показалец беше издигната нагоре и сочеше към тавана. По стената зад идола бяха окачени различни копия, стрели, каменни брадви и други оръжия, употребявани в различни времена. И между тях, това беше цяло откритие, една от ония бомбарди, с които испанците и португалците в края на 15-тия и началото на 16-тия век бяха покорили много острови в Индийския и Атлантическия океан. Това страшно оръжие в миналото, сега потънало в прах, проядено от ръждата, беше ненужно и безпомощно като трупа на мъртвец. Но някога то е всявало ужас сред диваците от всички острови и континенти. То не оставяше никакво съмнение, че някога на остров Тамбукту наистина са живели Магелановите моряци. Това беше също тъй сигурно, както и това, че колибата, която разглеждах, беше колибата на вечния огън. Спомних си думите на Боамбо, който беше ми казал веднъж, че в колибата на вечния огън има право да влиза само Арики, и то през време на определени празници. А какво би станало, ако някой от племето влезе в колибата на вечния огън? Бях попитал аз главатаря. Ще загине. Как? Да узнае как. Той ще каже на Арики как да накаже тос, който влезе в колибата на вечния огън. Спомних си тия думи и побързах да се отдалеча от това опасно място. Тръгнах по една пътека, като предполагах, че ще ме изведе в селището на Боамбо, но пътеката неочаквано зави в друга посока и аз излязох на открито място, където работеха много туземци, мъже, жени и деца. Те разчистваха гората. Младите дървета и храстите бяха изсечени с каменни брадви и разчистени. На старите дебели дървета бяха изсечени клоните, а до дънера на всяко дебело дърво гореше голям огън. Туземците не можеха да отсекат тия дървета със своите каменни брадви и ги изгаряха до корена в течение на няколко дена. След като разчистят и изгорят всички клони и дървета, туземците обграждат мястото с бамбук. Те забиват в земята бамбукови колове в два реда, на 20 сантиметра един от друг, запълнят междините с парчета от клони и трески и завързват коловете един за друг с лиани. Бамбуковите колове пущат корени и растат много бързо, за едно денонощие израстват до 30 сантиметра. Дивите свини не могат да проникват през тая здрава ограда. След това туземците разкопават земята с изострени дървени колове. Тази работа е много трудна и се извършва от мъжете. Двама или трима души забиват острите колове в земята близо един до друг и обръщат голяма буца. След това отново забиват коловете и обръщат втора буца. Така постепенно те разкопават заграденото място и изчистват корените. След мъжете вървят жените, които раздробяват буците с дървени лопатки, а децата ги натрушават още по-ситно с ръце. От тази ситна пръст жените правят кръгли лехи и ги засяват с различни растения. Най-много сеят таро, ямси и батати. Това е главната храна на туземците. В други градини те засяват банани, кокосови, пъпешови и хлебни дървета, кенгарови орехи и други. Тук заварих и моя стар приятел Гахар. Щом ме видя, той веднага дойде при мене. Седнахме на сянка и запушихме. Гахар предпочиташе цигарите пред своя тютюн и когато ме срещнеше, не пропущаше случая да изпуши една цигара. Като гледах как туземците се мъчат със своите дървени колове и лопатки, аз се сетих за железните лопати и за брадвите на Смит, които той беше купил за своите плантации в кокосовите острови. Те биха облегчили труда на тия хора. Туземците лесно биха изсекли дърветата с брадвите, а с лопатите и мотиките без особен труд биха разкопали и засели градината. И аз реших да взема няколко брадви и лопати и да ги занеса на туземците дори против волята на Смит. Отидох в колибата, но я заварих празна.
А Рики, Смит и капитана ги нямаше. От съндъците и чувалите нямаше никаква следа. На нара се търкаляха само няколко празни бутилки и две-три случайно забравени свещи. Отидох у Боамбо, но не го заварих в къщи. Старата догалвареше таро пред колибата. Гърнето къкреше на огъня и се пенеше. Тя ми каза, че Боамбо си идвал, но пак отишъл някъде. Бил много сърдит. 20 глава. Неочаквана среща. Тайната на белите листа. Кой иска да ме убие? Жалбите на Смит. Дневникът на Магелан. Първо римско. Слънцето залезе, настъпи нощ. Боамбо не си идваше. Син му и дъщеря му също ги нямаше. Прибрах се в колибата си. Чувствувах се много самотен. Затворих вратата, покачих се на горния кат и излязох на бамбуковата тераса. Легнах по гръб и се загледах към заоблаченото небе. До мен достигаше силният шум на вълните, които се разбиваха в скалите. Океанът се вълнуваше. Беше задушно като пред буря. Къде са отишли Стерн и Смит? Може би на яхтата? Но защо капитанът не беше ми оставил една бележка, та поне за него да не се тревожа? Кой знае, може би той се е помирил с Смит и двамата са решили да напуснат моята колиба и да живеят отделно. Може би Смит е решил, че е по-изгодно да разделя своето имущество между двама, отколкото между трима. Глупак. Нима не знае, че аз нищо не искам за себе си. Да, ние бяхме рожби на два свята. Аз принадлежах на новия свят, света на правдата и щастието, а Смит, на стария свят на господарите. Той никога нямаше да ме разбере. Моите грижи за туземците бяха непонятни за него. И аз бях сигурен, че и да живеехме в една колиба, ние щяхме да бъдем чужди един на друг. Бях сигурен и в това, че плантаторът и в бъдеще щеше да ми създава тревоги. А капитанът? Нима и той беше преминал на страната на Смит? Едва ли. Смит и него се опитваше да третира като свой слуга, а между слуги и господари никога не може да съществува мир и приятелство. Беше доста късно, когато вратата хлопна и някой влезе в колибата. Чух стъпките му по рогоските, след това стълбата от лиани зашумоля и заскърца. Някой се изкачваше на горния кат. Аз станах и зачаках прав на верандата. Стъпките прошумяха по бамбуковия таван. През малкото прозорче се показа, кой мислите? Канеамеа. Андо. Къде си, Андо? Тихо пошепна тя. Аз мълчах в тъмнината. Ти ли си, Андо? Попита Канеамеа, като ме забеляза. Аз съм. Не ме очакваше, нали? Не. Защо дойде? Сега е късно. Тревожно казах аз. Търсех те по-рано, но не те намерих. Тя помълча малко, след това продължи. Аз дойдох. Не се ли радваш? Не. Чуваш ли? Не. Иди си. Пак егите са у дома, прошепна тя. Набу много пи и пак заспа. Ще спи до утре. Тя каза, ало Ябомаро, до изгрева на слънцето. А Рики каза, че пак егите ще живеят в нашата либата Орованда. Разбираш ли? Разбирам. А ти къде ще живееш? Тук. В моята колиба. Няма ли да дойдеш при пак егите? Не. Аз оставам тук. На ръцете й блеснаха две евтини точени гривни, сигурно, подарък от Смит. Иди си, казах аз. Чуваш ли? Няма да си ида. Гласът ти трепна. Тя седна на рамката на прозореца. Опасно е, настоях аз. Добрите момичета не ходят нощно време в чужди колиби. Това е забранено. Иди си. Страхуваш ли се? Да, страхувам се. От кого? От Арики. Той ще побеснее, ако знае, че си идвала в моята колиба. Ти ми каза веднъж да дойда. Помниш ли? Ето аз дойдох. Казах ти да дойдеш денем, а ти идваш нощно време. Това е опасно. От никого не ме е страх. А защо трепереш? Попитах аз. Тя наистина трепереше. Не трепера. Трепереш, аз виждам. Болна ли си? Не съм болна. Хванах я за ръката и напипах пулса й. Той ускорено биеше. Ръката й беше гореща. Да слезем долу, предложих аз, като мислех как по-скоро да я отпратя. Канеамеа покорно тръгна след мене. Слязохме в колибата. Аз видях, когато ви хвърлиха в голямата вода, отново заговори тя, като седна на нара. И казах на моя Набу, Набу, не хвърляй пак егите в голямата вода. Но той не ме послуша. После като помълча малко, тя додаде тихо, той не те обича. Аз знаех, че Арики не ме обичаше. Канеамеа искаше да ми каже още нещо, но аз я прекъснах. Не беше време за разговори. Тя трябваше да си отиде веднага, докато не е дошъл някой. Иди си.
Настойчиво повторих аз. Чуваш ли? Дърветата шумят. Духа вятър. Буря идва. Иди си. Наистина беше излязъл силен вятър, дърветата се огъваха и шумяха. Пролетно и есенно време тук често бушуваха силни бури с поройни дъждове. Гледаш, времето е тихо, звездна тропическа нощ е обгърнала земята, и изведнъж излиза силен вятър, небето потъмнява, покрива се с облаци, светкавици разсичат мрака и само след няколко минути се разразява страшна буря с проливен дъжд. А ти седиш в колибата си и слушаш как бучат водопадите в планината, как падат с трясък старите дървета в джунглата. О, ти ме пъдиш! Проплака Канеамеа. Това е много лошо. Оня стар пакеги с дългата глава не би ме изгонил. Той е по-добър от тебе. Не зная в друго време дали бих се изсмял на нейните думи, или бих се обидил, но сега те не ме засегнаха. Аз повтарях само едно. Иди си, иди си. Добре. Съкрушено каза Канеамеа и стана. Отивам си. И тя тръгна към вратата. Трябваше поне да я изпратя. Навън бурята вече бушуваше с пълна сила, по покрива зашумоляха първите капки. Настигнах я и я хванах за ръката. Бях потиснат и смутен. Не се сърди, казах аз. Утре ще дойда у вас. Ще поговорим. А сега ще те изпратя през гората. Не. Отсече тя и се дръпна. В същия миг нещо падна на земята. Наведох се и го взех. Беше някакъв пакет, увит в плетка от палмови листа. Какво е това? Попитах аз. Белите листа, отговори Канеамеа. Белите листа. Истина ли? Ти искаше да ги видиш и аз обещах да ти ги донеса. Ето, донесох ги, а ти ме пъдиш. А защо не ми каза, че носиш белите листа? Тя мълчеше. Добре, казах развълнуван. Много добре. Сега ще видя белите листа. Ще запаля огън. Не. Отсече Канеамеа. Аз трябва да си вървя. Но аз бях се върнал вече при Нара и търсех свещите, които бях видял тази вечер. Намерих една, запалих я и я закрепих на Нара. Нана, тъй да бъде, примирено промълви Канеамеа. Виж белите листа. После ще си ида. Но не искам да ме изпращаш. И никога не идвай у дома. Чуваш ли? Никога? Никога, машинално повторих думите й, без да съзнавам какво означават. Изправих се до светлината и бързо развързах плетеницата. Белите листа не бяха нищо друго, освен един стар тефтер с изтъркана черна подвързия, оръфана по краищата. Прелистих го развълнуван. Страниците бяха изпъстрени с ситен почерк. Макар мастилото да беше доста избеляло, буквите все още можеха да се четат, но аз не разбирах нито дума от написаното. Прочетох само заглавието на първата страница и разбрах, че това е дневникът на Магелан. Името му беше написано с едри букви, а под него имаше дата. 10 август 1519 година, град Севиля, Испания. Да, нямаше никакво съмнение, това беше дневникът на великия мореплавател, който пръв обиколи земното кълбо и доказа, че земята е вълчеста, а не плоска, както е твърдяло духовенството. От историята се знае, че Магелан действително потеглил от пристанището на Севиля на 10 август 1519 година с 5 кораба и 265 души екипаж. Най-напред се насочил край бреговете на Африка, след това на запад, към бреговете на Южна Америка, за да открие нов път за Индия. Много историци са се занимавали с това велико пътешествие, но нито един не се е добрал до истината. Защото истината е била потулена от испанския крал и неговите приближени. Заради криворазбран патриотизъм Магелан е португалец, а не испанец и най-вече заради лични сметки испанските велможи искали името на великия мореплавател да бъде забравено и то наистина не било споменавано, в течение на десетки години. Едва по-късно историци настойчиво почват да говорят за него и тогава става ясно, че Себастиан Делкано, испанският офицер, който заговорничал против Магелан през време на пътешествието, използвал убийството на великия мореплавател за лично благополучие и слава. Много историци намекват, че Делкано е унищожил дневника на Магелан, за да прикрие заговорите на испанските офицери и опитите им за преврат на 5-те кораба, но се оказа, че историците не са прави. Дневникът на Магелан беше в ръцете ми. Той щеше да разкрие много неизвестни или замъглени и изопачени факти от това велико пътешествие. Всички историци са черпили сведения за него главно от дневника на италианеца Пигафета, който придружавал Магелан и бил свидетел на неговото убийство. Но от историята се знае, че и този дневник на Пигафета бил подправен.
Лично пигафета го поднесъл на испанския крал Карлос I Римско и още тогава дневникът изчезнал. Това, което днес минава за дневник на пигафета, не е нищо друго освен кратко извлечение от оригиналния дневник. Защо е изчезнал оригиналът, никак не е трудно да се досетим. Заговорите на испанските офицери против Магелан в залива Сен-Хулиан, опитите им да го арестуват, бягството на един от петте кораба и връщането му в Испания още от американския бряг и най-после славата на Магелан, всичко това трябвало да бъде скрито от историята, или изопачено така, че подвигът на Магелан да бъде сведен до нула. Защото Магелан не е испанец, а португалец. Трябвало да се изтъкне като герой бискайският благородник Делкано, който всъщност само пречил на Магелан. И защо не? Магелан е мъртъв, а мъртвите не могат да говорят. Всичката слава, целият подвиг на Магелан по някаква ирония на съдбата биват приписани тъкмо на ония, които нямат никакви заслуги. Дневникът беше написан на португалски език и макар да не разбирах нито думица, аз не се съмнявах ни най-малко, че той ще разкрие тъмната история около това велико пътешествие и истината ще блесне с пълна светлина. И тъкмо за това у мен възникна благородната мисъл на всяка цена да взема дневника от Арики и да го запазя, та ако един ден успея да напусна Тамбукто, да изнеса пред света истината за великия мореплавател. По такъв начин аз щях да направя голяма услуга на човечеството. Там, където свършваше почеркът на Магелан, започваше нова страница с друг почерк, на английски език. Прегледах набързо написаното. И това беше дневник на някой си англичанин Джон Джигерс от екипажа на Магелан. Аз го прелистих набързо и прочетох тук-там е по няколко реда. Джигерс описваше премеждията на петте Магеланови кораба, различните несполуки и приключения през време на хилядата дни на тяхното пътуване през три океана. Описваше живота на испанските моряци на остров Тамбукто, пленяването на великия главатар Пако и най-после гибелта на испанците. Какво казват белите листа? Чух гласа на Канеамеа. В увлечението си аз бях я забравил. Разказват за пакегите, които били удавени в голямата вода през време на великия главатар Пако, отвърнах аз. Много интересно. Доволен ли си? Много. Добре. А сега трябва да си вървя. Белите листа не са за Арики, казах аз. Те трябва да останат у мен. Ти никога вече няма да ги видиш. Извика Канеамеа. Тя беше разстроена и обидена. Моето поведение беше я огорчило. Защо няма да ги видя? Попитах аз. Защото никога няма да станеш Раплой Дагона Канеамеа. След тия думи тя грабна дневника от ръцете ми и избяга. Излязох да я изпратя, но щом прекрачих през високия прак, бурята ме блъсна така силно, че едва се задържах на крака и се облегнах до стената. Канеамеа беше изчезнала в мрака. Бурята беснееше и огъваше тънките палми чак до земята, дъждът швъртеше на потоци. Щом се показах на вратата, свещта угасна в ръцете ми и падна на земята. Аз се наведох да я търся. В същия миг една стрела префуча и се заби в стената точно на онова място, където беше главата ми, преди да се наведа. Бързо влязох в колибата, затворих вратата и я залостих добре отвътре. След това пипнешком се изкачих на горния кат и седнах върху твърдия бамбук. Бях мокър и разстроен. Копието беше в ръката ми. Жалко, че нямах пушка. Плантаторът би могъл да ми остави поне една от десетте, но той не се интересува от моята безопасност. Седях на нара и се вслушвах във воя на бурята. Градите на колибата остро пропукваха от силния напор на вятъра и ме караха да се стряскам в непрогледната тъмнина. Цяла нощ не мигнах. Кой искаше да ме убие? Питах се аз и се вслушвах във всеки шум. Арики. Но Арики беше пиян. Той не би могъл да дойде в тъмнината до моята колиба. Тогава, кой? Второ Римско. Още на другия ден Смит и Стерн дойдоха при мене и ми донесоха чантата с лекарствата, няколко кутии цигари, кибрит, ловджийската пушка, с която бях стрелял вече, и един патронтаж. Смит заяви тържествено, че ми ги подарява, но аз отказах да ги взема. Тогава той остави всичко на нара и заяви, че ако откажа, това ще бъде най-голямата обида за него. Аз не възразявах повече, защото лекарствата бяха много необходими за племето. Добре, казах аз, ще приема всичко това, но ако обещаете, че никога няма да ме наричате свой слуга. Никога, сър? Възкликна Смит. Никога, повярвайте ми. А мене? Попита Стерн. И вас, Стерн? Ето, това е кръст.
И той наистина се прекръсти. И винаги ще ми говорите нави, каза Стен. Да, сър, винаги. А защо задигнахте всичко от моята колиба? Попитах аз плантатора. Аз не съм виновен, сър, отговори той. Ето и Стен е свидетел. Що ми стрезня, първожрецът събра десетина туземци и им заповяда да пренесат всичко в неговата колиба. Нима можехме да ги спрем? Сам разсъдете. Извика и нас и ние тръгнахме след него. Нямаше как. После пак се напи и цяла нощ хърка като заклан. Ужасно, сър. Хиляди пъти съжалявам, дето напуснах яхтата. Невъзможен старец, обади се и капитанът. Той научи вече две английски думи и все тях повтаря. Коняк, цигарки, коняк, цигарки. И после почва на своя неразбран език. Пак егина най-биля, пак егина най-биля. Какво значи то? Белите хора са добри, отговорих аз. Жалко, въздъхна Смит. Как ще се разбираме с тия хора, като не знаем езика им? Вие трябва да дойдете при нас, сър. Непременно трябва да живеем заедно. Отказах. Бях решил да не стъпвам в колибата на подвожреца. Ние не сме вече в неговата колиба, каза плантаторът. Тая зарен подвожрецът ни даде отделна колиба. А къде е вашето имущество? Попитах глас. В колибата на подвожреца. Нима всичко остана там. Всичко, сър, въздъхна Смит. Той е подвожрец и изпечен разбойник. Той ме ограби. Вие трябва да дойдете, сър. Трябва да ни помогнете да се разберем с него. Той трябва да ми даде поне част от мебелите. Аз не съм свикнал да спя на голнари на дървена възглавница. Не, сър, уверявам ви. Подвожрецът трябва да ми даде леглото. И много други работи. Елате да поговорим, сър. Много ви моля. Елате, повтори и капитанът. Без вас ние сме загубени. Вие трябва да се преместите в нашата колиба. Аз отново отказах. Защо? Попита ме капитанът. Защото вашата колиба е в селището на Арики, а аз имам сериозни основания да не живея там. Предпочитам да си остана в моята колиба. Много ви моля, сър, отново проплака Смит. Той е проклет първожрец, трябва да ми върне поне най-необходимото. Кажете му, сър, ще дам и на вас нещо от мебелите. Добре, съгласих се аз. Ще поговоря с Арики. А за себе си нищо не искам. Лекарствата и пушката ми стигат. По-късно отидохме с Боамбо Арики и водихме дълги преговори. Боамбо беше настойчив. Той искаше всичкото имущество на Смит да бъде раздадено на туземците от цялото село, всяко семейство да получи по нещо. Арики дълго упорствуваше, но в края на краищата се съгласи да остави за себе си само бутилките с спиртни напитки. Трето римско, след като разбрах, че белите листа на Арики не са нищо друго освен дневникът на Магелан, аз денонощно мислех как да го спася и да го запазя за историята. На Магелан положително не ще да му е вървяло, мислех си аз. Много унижения и горчивини преживял той и много нещастия го сполетявали през време на неговия героичен живот, защото хората, на които служил, били несправедливи към него. Но защо и сега, повече от 400 години след смъртта му, неговият дневник трябваше да служи на лъжата и измамата? Защо трябваше да попадне в ръцете на шарлатанина Арики и да се превърне в зла съдба на племето Занго, което никога не беше чувало името на великия мореплавател? На Магелан не му вървяло в живота, това не е нещо ново и изключително. Много велики мъже преди него и след него са страдали от мракобесието и злата воля на управниците и мнозина от тях загинали в затворите, други били изгорени на клади, трети отровени или окачени на бесилки или заклани като добичета. Но защо злата съдба преследваше великия мореплавател и след смъртта му? Аз мислех само едно, как да измъкна дневника от ръцете на Арики. Амбо би могъл да ми помогне, но аз не се решавах да се обърна към него, защото той вярваше, че белите листа крият някаква таинствена сила, която ще му стане известна, когато стане мъж на Канеамеа и наследник на седемте пояса на мъдростта. Тогава същите тия бели листа ще му казват кой какво мисли. В белите листа и в седемте пояса Амбо виждаше оная сила, която утре, ако стане Рапо, ще му даде власт над племето, и кой знае, може би и той щеше да злоупотребява с тази власт също тъй, както злоупотребяваше с нея Арики. Властта често пъти заслепява хората, особено славолюбивите, а такива за съжаление винаги е имало повече, отколкото ние си мислим. Не, аз не бива да откривам намеренията си на Амбо. Но към кого да се обърна тогава? Кой би се съгласил да ми помогне? Смит.
но аз и на Смит нямах доверие. Оставаше капитан Стен. Самият той беше ми казал, че се сприятелил с Арики, често ходили в колибата на първожреца заедно с Смит, пък и първожрецът ходил в тяхната колиба. Да, Стен би могъл да вземе дневника на Магелан, но дали ще се реши на такава опасна постъпка? Веднъж извиках стария морски вълк в моята колиба и му открих тайната на белите листа. Като чу, че листата са дневникът на Магелан, старият моряк толкова силно се развълнува, че дълго време не можа нищо да проговори. Дневникът на Магелан? На великия мореплавател? На човека, който пръв обиколи земното кълбо? Това е невероятно. Дневникът трябва да бъде спасен. На всяка цена. Стен ще направи всичко, ще рискува всичко, но ще го измъкне от ръцете на подвожреца. Право да си кажа, готовността на Стен ме очуди. Аз го познавах като човек, който беше пребродил всички морета и океани и сега желаеше само едно – да изживее спокойно старините си. Той бе преживял много морски и житейски бури, но щом свикна с спокойствието на сушата, щом разбра, че твърдата земя е по-сигурна опора от бурното море, той предпочиташе бедната колиба с твърд нар пред неустойчивата палуба и тихия живот пред разнообразието на впечатленията. Но все пак Стен беше моряк и дневникът на Магелан не можеше да не го интересува. Слушайте, развълнувано каза той, всичко, което говорим тук, трябва да остане в тайна. Смит не трябва да узнае нищо за дневника на Магелан, защото ще го задигне от колибата на Арики и ние няма да го видим вече. Той ще разбере какво богатство е този дневник и ще го обсеби, за да го продаде един ден на оня, който му даде повече пари. Това е твърде възможно, капитане. Не твърде възможно, а сигурно. Вълнуваше се Стен. Аз ще взема този дневник. Днес утре той ще бъде в нашите ръце. Неговата решителност ме зарадва, но аз трябваше да го предупредя и за опасностите. Щом забележи, че дневникът е изчезнал, а Рики ще нададе вой и ще обвини нас, белите хора, и най-вече мен, защото аз не веднъж бях искал да го видя. Бъдете спокоен, многозначително се усмихна Стен. Аз ще бутна в колибата някоя друга книга, която прилича на дневника, и Рики нищо няма да разбере. О, това е великолепна идея, Стен. Възкликнах аз. Да отидем още сега в яхтата и да преровим библиотеката на Смит, предложи капитанът. Вие сте виждали вече дневника, нали? Ще подберем някоя книга, която прилича на него. Да вървим, момчето ми. Ние преровихме цялата библиотека, но не намерихме нито една книга, която да прилича на дневника на Магелан. Тогава Стен се сети за дневника на яхтата. Както е известно, всеки кораб има дневник, в който по няколко пъти на ден се вписва местонахождението на кораба, часът и минутите на пристигането му в някое пристанище, датата на отплаването, както и всички по-важни случаи на повреди или претърпени бури. И понеже дневниците на всички кораби по света си приличат, и дневникът на яхтата на Смит приличаше на дневника на Магелан. Разликата беше само в кориците. Дневникът на Магелан имаше черни корици, а дневникът на яхтата беше подвързан с зелени корици. Това е дребна работа, махна с ръка Стен. За един миг ще откъсна кориците от дневника на Магелан и ще пришия в тях дневника на яхтата. Неграмотният Арики никога няма да разбере измамата. Това е вярно, съгласих се аз. Но все пак опасността е голяма. Трябва да се пазим и от Арики, и от Смит. Оставете това на стария морски вълк, усмихна се Стен. Още утре дневникът на моя велик колега ще бъде в ръцете ни. Думите на капитана звучаха като закана. Сега той ми се видя друг човек. Откак заживя на острова, той беше се примирил с мисълта, че никога вече няма да види Англия и до края на живота си ще живее между диваците. Тази мисъл създаде у него едно особено настроение, което можеше да се изрази само с една дума – равнодушие. Равнодушие към всичко, което ставаше около него. Но като чу за дневника на Магелан, аз видях как загоряха очите му, как се пробуди у него оная искра, която кара хората да търпят непоносими лишения, мъки и страдания за постигането на нещо важно. Сега отново беше се пробудил у него оня неспокоен дух на моряка, който го тласкаше от един океан в друг, от едно пристанище към друго. На прощаване той ми подаде ръка и още веднъж каза. Тия дни ще имаме дневника. И наистина той изпълни обещанието си. Безценният ръкопис беше в ръцете ни и ние по цели дни го четяхме, скрити в гората. Капитанът знаеше доста добре португалски език и ми превеждаше всичко на английски.
Така от ден на ден историята на това първо пътешествие около света се разкриваше пред нас в истинската си светлина. 21 глава. Подвизите на Магелан. Неблагодарният крал. Пътешествие в неизвестността. Бунтът на испанските благородници. Помрачена радост. Островът на кръдците. Непокорството на Силапулано. Смъртта на великия мореплавател. Молукските острови. На път за Испания. На остров Тамбукто. Опитът за преврат. Преданието се потвърдява. Първо римско. Биографията на Фердинанд Магелан е известна. Този храбър португалец служил като прост моряк в португалската флота, прекарал 7 години в Индия, участвувал в много сражения с местните племена, по-късно се сражавал и в Марокко за краля на Португалия. Смелият мореплавател бил раняван 3 пъти и окоцял от получените рани, а какво получил за своята преданост към краля? Нищожна пенсия и студената омраза на своите началници. Почти инвалид вече, Магелан помолил крал Мануел да му увеличи поне с половин краса до звезда просешката пенсия, за да не гладува, но Мануел му отказал. Тогава Магелан помолил краля да му даде някаква работа, но кралят и това му отказал. Магелан попитал, съгласен ли е кралят, за когото Магелан бе рискувал живота си в Индия и заради когото окоця в Марокко, съгласен ли е кралят Магелан да си потърси работа в друга някоя държава? Мануел студено му отговорил, да, разбира се. На него му е безразлично къде ще иде Магелан и на кого ще служи. Огорчен и оскърбен, а може би и озлобен към несправедливия крал, Магелан взема своето съдбоносно решение. Звезда Красадо, около 1 шилинг. Той знаеше много горчиви примери. Смели откриватели на нови континенти и острови бяха заплатили скъпо за своята дързост. Христофор Колумб откри Америка, а след това беше окован във вериги. Друг един мореплавател и откривател на нови земи, Писаро, беше умъртвен. Балбао, откривателят на Тихия океан, също беше обезглавен. Васко да Гама, откривателят на пътя за Индия, беше в немилост 22 години. Камоенс, този знаменит португалски поет и мореплавател, който беше пребродил Индийския океан, след завръщането си в родината беше хвърлен в една мръсна яма, наречена затвор. Всички тия несправедливости и престъпления бяха станали пред очите на Магелан и той ги знаеше много добре, а пък и сам ги изпитваше на собствения си гръб. Той беше дал много доказателства за вярна служба на своята родина, но това никой не му признаваше. Сега, когато е вече инвалид, трябваше да гладува, а други, които нямаха никакви заслуги, лапаха на държавната трапеза и тъпчеха кесиите си с злато, получаваха високи служби и незаслужени награди. А на него му обърнаха гръб, обидиха го с просяшка пенсия, не му даваха работа. Той постъпи почтено, потърси справедливост от самия крал, но не я намери. Какво да прави? Той е още млад, на 35 години, наистина куц, но пълен с енергия и с богат опит като мореплавател, какво да прави, след като е отблъснат от бездушните управници? Магелан заминава за Испания и се свързва с хора, приближени на испанския крал. В продължение на няколко месеца с голям труд, благодарение на своята непобедима воля и на своя опит като моряк той успява да убеди видни царедворци и търговци, че има нов път за Индия и че той, Магелан, ще го открие. И не само за Индия, но и за Молукските острови, най-богатите острови в света, където се раждат скъпоценните подправки. Това предложение беше много съблазнително за испанските търговци, пък и за самия Карл I Римско. Пътят за Индия беше открит през 1498 година от Васко да Гама, в служба на Бога и на португалската корона, беше казал крал Мануел. Но този път беше много дълъг, обикаляше около цяла Африка, крайно с добра надежда. Освен това испанските кораби нямаха право да минават по този път. Откривателят на пътя за Индия, Васко да Гама, беше португалец, следователно и самият път принадлежеше на Португалия. Испания да си открие свой път, ако иска да пълни корабите си с богатствата на източните земи. Тя дори няма право на тия земи, защото те са открити от португалец и принадлежат на португалския крал. По това време между Испания и Португалия възниква люта връжда. За да помири двете си любими чеда, Испания и Португалия, папата разделя земята на две половини, тъй както се разрязва една ябълка и предава източното полукълбо на Португалия, а западното – на Испания. По такъв начин Португалия, с една шепа население, получава от папата половината от целия свят, а другата половина получава Испания, чието население трябва да бъдем справедливи беше по-многобройно от населението на Португалия.
Така на Португалия се падна цяла Африка, Азия с богатата Индия и още по-богатите острови на подправките, заедно с техните жители, а всички други открити и неоткрити земи в западното полукълбо заедно с новооткритата Америка се паднаха на Испания. Но Карл Първо Римско не беше доволен. Всички тия земи му се виждаха малко. Той се смяташе за изигран от крал Мануел. Не беше доволен и Мануел. Той завиждаше на Карл Първо Римско и искаше да владее целия свят. И двамата крале, след като получиха от папата цялото земно кълбо с всички морета и океани, земи и народи, станаха непримирими врагове и се дебнеха помежду си. Корабите на Португалия задържаха корабите на Испания, където и да ги срещнеха. Същото правеха и корабите на Испания с корабите на Португалия. И ето при испанския крал се явява един капитан от флотата на португалския крал и му заявява, че той е пътувал дълги години из източните морета, познава добре Индия и всички острови в Индийския океан и което е най-важното, Магелан знае една тайна, на него му е известно, че голямата земя, открита от Христофор Колумб през 1519 година и наречена Западна Индия, звезда която се простира, както се е смятало тогава, от северния чак до южния полюс, не е препятствие за корабите, защото тази огромна земя се пресича от един проток, отбелязан в една стара карта, известна само на Магелан. През този проток корабите на Испания ще могат да минават от Атлантическия в Тихия океан, а там са най-богатите в света острови на подправките, Молукските острови. И тъй като никой не може да докаже дали тия острови се намират в източното полукълбо, което принадлежи на Мануел, или в западното, което принадлежи на негово величество испанския крал, те ще принадлежат на този, който ги завладее. Магелан е готов да открие неизвестния проток и да стигне до Молукските острови. Той не е голословен, показва една карта на Америка, на която е отбелязано точно мястото на протока. Неговата кипяща енергия, опитността му като моряк и богатствата на самите Молукски острови, изглежда, са били достатъчно убедителни. Карл Първо Римско му дава всичко, каквото е било нужно за това опасно пътешествие в неизвестността. Звезда днешното название на Америка е дадено по-късно. Второ Римско. Петте кораба са готови за път. Сан Антонио, 120 тона водоизместимост. Тринидад, 110 тона, Концепсион, 90 тона, Виктория, 85 тона и Саняго, 75 тона. Като знаем, че сега и най-малките гемии са по 200, 250 тона при това те са снабдени с мотори, ние можем да си представим какъв голям риск е представлявало това пътешествие около света с 5 малки кораба плътнохода. На 10 август 1519 година петте Магеланови кораба напущат пристанището на Севиля по река Гвадалкивир и спират в пристанището на Сан-Лукар на Атлантическия океан. Магелан прави последен преглед на своята малка флота и на 20 септември потегля на юг. Тук, в открито море, почва и откритото недоволство на испанския офицер Хуан де Картагена, когато Карл Първо Римско назначил в флотата на Магелан като свой представител и тайно го облякал с власт, едва ли не равна на властта на Магелан. Работата стига до там, че Картагена не се явява при Магелан на доклад, изпраща своя домакин, иска сметка от Магелан защо не са тръгнали към запад още от Испания, а пътували цели 14 дена край бреговете на Африка чак до Сиера Леоне и след това взели курс на запад. Изобщо Картагена се държал с Магелан като с равен, а дори и като по-голям от него по ранг. Енергичният и волев мореплавател не търпял неподчинение, веднага арестувал Картагена и го предал на испанските капитани под честна дума, че ще го държат на негово разположение. Корабите стигат в залива на Рио-де-Жанейро и изследват устието на голямата река Ла-Плата. Магелан смятал, че това е търсеният проток, но скоро открива грешката си и отново потегля на юг. Той изследва и други три залива по брега на Южна Америка, Сан Матиас, Бая де Лос Патос и Бая де Лос Требахос, но всичко е напразно. Няма никакъв проток. Корабите все повече и повече отиват на юг, към студената зима. Те са вече към 50 градус южна ширина и плават между разкъсани ледени блокове. До кога? Магелан беше им обещал топлите Молукски острови, а къде ги заведе? В Южния ледовит океан? Недоволството между офицерите расте. Моряците, повечето испанци, също роптаят. Само Магелан мълчи и никому не продумва дума. На всеки случай той снема капитана на Сан Антонио, Антонио де Кока, и назначава за капитан на същия кораб своя племенник Мескита.
Тогава заговорниците предприемат първата открита стъпка срещу Магелан. Гаспар де Касада, Хуан де Картагена и Антонио де Кока с десетина испански моряци една нощ се промъкват на Сан Антонио, арестуват Магелановия племенник Мескита и завладяват кораба. От петте кораба, три са в ръцете на бунтовниците. За Магелан остават само два, Тринидад и Саняго, чийто капитан, Хуан Серано, бил стар приятел на Магелан и му останал верен. Два срещу три. Срещу Магелан са четирима капитани, Хуан де Картагена, Луис де Мендоса, Гаспар де Касада и Антонио де Кока, и четиримата испански благородници. Тук трябва да споменем и друг един испански офицер, Себастиан де Кано, който ще играе първа роля след гибелта на Магелан. Той не свири първа цигулка в заговора и макар да е замесен в него, старае се да остане в сянка. Нека си има една отворена вратичка, в случай че заговорът не успее. Магелан не мисли да се предава. Той се решава на една колкото смела, толкова и рискована постъпка, изпраща на кораба Виктория съдията Гомес де Еспаноса с петима души верни моряци да обезоръжат екипажа на Виктория. Шест души да обезоръжат 60 бунтовници начело с капитана на кораба Луис де Мендоса. Съдията де Еспаноса се покачва на палубата на Виктория с петимата моряци и прочита на Луис де Мендоса писмо от Магелан, с което адмиралът го кани на своя команден кораб да преговарят. Луис де Мендоса иронично се усмихва да иде на кораба на Магелан, за да бъде арестуван като Хуан де Картагена. Той е португалец, наистина е много наивен човек. Докато си мисли това, Гомес де Еспаноса измъква изпод дрехата си един нож и го забива в гърлото на Луис де Мендоса. Измъкват ножовете си и верните моряци на Магелан. Екипажът на Виктория изтръпва и не смее да предприеме каквото и да било. Всичко това става тъй неочаквано и толкова бързо, че докато моряците и офицерите от Виктория се опомнят, Виктория вече плавал към кораба на Магелан. И тъй, в ръцете на Магелан са вече три кораба – Тринидад, Виктория и Саняго. Остават два бунтовнически кораба, които отказват да се подчинят – Сан Антонио и Консепсион. Цялата тази драма се разиграва в залива Сен Хулиан. Магелан заема устието на залива с трите кораба, които са под негова команда. Двата бунтовнически кораба не могат да избягат в открито море. Остават им само две неща – или да се бият, или да се предадат. Но внезапните удари на Магелан са парализирали екипажите на двата бунтовнически кораба и техните капитани напразно размахват сабите си. Моряците отказват или не смеят да се бият с моряците на трите Магеланови кораба. И когато на Консепсион и Сан Антонио пристигат въоръжени Магеланови хора, никой не им оказва съпротива. След няколко часа бунтът е потушен, а бунтовниците капитани са оковани във вериги. Само един бунтовник, Гаспар де Касада, бе извадил меч и смъртно бе наранил верния кормчия на Магелан, Елориага. Магелан осъжда на смърт Гаспар де Касада и той бива обезглавен на Патагонския бряг от своя адютант Луис де Мопино, който също беше извадил меч срещу Елориага. За да изкупи вината си, Луис де Мопино отсича главата на своя началник. Още един важен бунтовник трябва да бъде наказан – Хуан де Картагена. Той пръв беше дал пример за неподчинение. И Магелан решава Хуан де Картагена да бъде свален на брега. Заедно с него да бъде свален и един свещеник, който също подбуждал моряците към бунт. Двамата бунтовници остават на пустинния патагонски бряг с хранителни припаси за няколко дни. И никой не знае тяхната по-нататъшна съдба. Тук се случва и друго едно нещастие, надига се страшна буря, която разбива един от корабите. Трето римско, корабите остават още няколко месеца в залива Сен Хулиан, сковани от студената зима. А когато се пуква най-сетне пролетта и когато поправените кораби са готови за път, на брега се появява един грамаден човек с боядисано лице и коси, облечен в кожа и окичен с пера. Той бил толкова висок, че испанските моряци едва стигали до кръста му. След него се появяват още няколко мъже и жени, те били много високи и заради дългите им крака моряците ги нарекли патагонци звезда, а земята им – Патагония. Звезда от думата Патагон – дългокрак. На 26 август четирите кораба потеглят към юг. На 21 октомври Магелан отбелязва в своя дневник. Пред нас са високи бели скали, много разпокъсани. Между тях има дълбок залив. По-нататък се виждат високи планини, покрити с сняг. Магелан още не подозира, че този залив е същият проток, който той търси вече цяла година. Той изпраща два кораба на разузнаване, Консепсион и Сан Антонио. След пет дена те трябва да се върнат при устието на една река.
И те наистина се връщат, като стрелят с всичките си оръдия. Капитаните на двата кораба заявяват, че това не е залив, а проток, който ще ги изведе в Тихия океан. Това е най-радостният миг в живота на Магелан. Той е открил най-после протока, през който може да се мине от Атлантическия в Тихия океан. Протокът и досега се нарича Магеланов проток. Четирите кораба потеглят тържествено на път. Но когато изследват всички гънки на протока и се събират на отвъдната му страна, един от корабите не се явява. Това е Сан Антонио, най-големият, най-добрият кораб, при това снабден с най-много хранителни припаси. Магелан е смутен. Той извиква астролога Андрес де Сан Мартин, който пътувал с него, и му заповядва да състави хороскопи по звездите да отгадне какво е станало с Сан Антонио. По онова време и най-културните люди са вярвали в хороскопията, наука за гадаене по звездите. Преди да започне да гадае по звездите, астрологът Андрес си спомнил, че един от испанските офицери, Естебан Гомес, настоявал във военния съвет корабите да прекъснат пътуването и да се завърнат в Испания. Същият той офицер бил на Сан Антонио. Астрологът заявил, че Сан Антонио е избягал в Испания. И познал, за пръв и последен път, разбира се, не с помощта на звездите, а с помощта на фактите. На Магелан му остават три кораба. Той потегля с тях през Тихия океан, през тази безкрайна водна пустиня. Цели 106 дни пътуват корабите, без да срещат на пътя си нито един остров, освен няколко пустинни скали без вода и растителност, без хора и животни. Много от моряците измират от глад и жажда. Едва на 6 март 1521 година Тринидад, Консепсион и Виктория се приближават до група неизвестни острови и хвърлят котва в един залив. Моряците се приготвят да излязат на брега, да утолят глада и жаждата си, но жителите на островите ги изпреварват. Към корабите се стрелват бързи мънички кану, чието платна са направени от палмови листа. Туземците, съвсем голи и наивни деца на природата, пъргаво се покачват на корабите и задигат всичко, каквото им хареса. Те особено се радват на различните лъскави предмети, които могат да затъкнат в рошавите си коси. След това също тъй шумно слизат от корабите и си отиват весели и доволни. Те не могат да проумеят, че са извършили кражба, защото на техния език такава дума не съществува. Магелан нарича тия острови Ландронски острови, острови на крадците. Това е несправедливо название, защото задигнатите дрънкулки от туземците са наистина детска играчка в сравнение с намерението на испанския крал, който беше изпратил Магелан в това пътешествие с единствената цел да завладее за краля всички новооткрити острови заедно с хората и животните, които ги населяват. В сравнение с този грабеж, благословени от папата, кражбата на туземците от Ландронските острови е нищо. Сега Ландронските острови се наричат Мариански острови. На 17 март 1521 година Магелан пристига на остров Масава от групата на Филипинските острови, посрещнат най-радушно от главатаря на племето, Каламбо. След няколко дена Магелан отива на остров Себо, който се намира на 124 градуса източна дължина и на 10 градуса северна ширина. Главатарят на този остров, Хумабон, го посреща като роден брат. Гостоприемните племена просто не знаят как да угодят на своите бели гости, каквито те виждат за пръв път. До тогава тия деца на природата не са знаели, че по света има и други острови освен техните, а още по-малко са могли да знаят, че има по света бели хора. Радостта на Магелан е безкрайна, но скоро тя е помрачена от главатаря на едно съседно на себе островче. Това островче се нарича Макатан, а неговият главатар – Силапу-Лапу. Този човек, с такова смешно име, се оказва горд и непристъпен. Когато няколко магеланови моряци отиват на малкото островче Макатан, жителите ги посрещат враждебно. Те не се възхищават от бялата им кожа, не ги примамват и пъстрите синци, нито лъскавите огледалца, в които, о, чудо! Човек може да види лицето си. Не, тия хора държат лъковете си опънати и моряците са принудени да напуснат Макатан и да се върнат на себе. Магелан решава да накаже непокорния си Лапу-Лапу, та и другите главатари на тия прекрасни острови да разберат, че белите хора не се шегуват с ония, които не им се подчиняват. Как смее този смешен си Лапу-Лапу да прогонва белите хора от своя остров? Ако Магелан го остави ненаказан, другите главатари могат да последват примера му и тогава испанският крал няма да получи нито един от тия цветущи острови. Дори и благословията на римския папа няма да му помогне. Все пак Магелан не искал да пролива кръв.
Той изпратил своя ропен Рике при сила по лапо с предложение последният да приеме покровителството на испанския крал и да се съгласи да стане негов подчинен васал. Ако не, той и хората му ще бъдат убити с страшни стрели, които гърмят като грамотевици. Сила по лапо гордо отговорил. Е, добре, и ние имаме стрели. Те не са като стрелите на белите хора, те не изпускат светкавици и гръм, но за това пък са закалени с огън и всеки, който стъпи на остров Макатан, няма да се върне жив. Каква дързост срещу хората, които сеят смърт със своите страшни мускети и амбрусти? Този дързък сила по лапо трябва да бъде наказан. Магелан, той е твърд, закален от морските бури мореплавател, който не е търпял и най-малкото противопоставяне на волята му, заповядва на 60 свои моряци да облекат ризниците си и да се приготвят за предстоящото сражение. Самият Магелан сяда в една малка лодка и повежда бойците си към остров Макатан. И тук, на този малък остров, намира смъртта си най-великият мореплавател на Ренесанса. Сражението, в което загива, е описано от Пигафетта. Ние наскачахме, пише Пигафетта, във водата до пояс и трябваше да изминем едно разстояние от 20 стрела на лък, докато стигнем брега, а в това време нашите лодки не можеха да ни следват поради рифовете. На брега намерихме 500 души туземци, разделени на три дружини, и те се втурнаха с ужасни крясъци срещу нас. Две от дружините ни нападнаха от към двата фланга, третата – във фронт. Нашият капитан раздели моряците на две части. Нашите стрелци половин час гърмяха от лодките с мускети и амбрусти, но нищо не направиха, защото куршумите не можеха да пробиват дървените щитове на туземците от такова голямо разстояние и в най-добрите случаи само раняваха враговете в ръцете. Поради това капитанът даде високо заповед да не стрелят повече, но нашите не го чуха. А туземците, като видяха, че нашите изстрели причиняваха незначителни вреди или не им причиняваха нищо, не отстъпиха, те викаха все по-високо и по-високо и като подскачаха ту на една, ту на друга страна, за да избягнат нашите изстрели, приближаваха се към нас, прикрити зад щитовете си, мятаха срещу нас стрели и закалени в огън копия, хвърляха камъни и кал, тъй че ние едва успявахме да се запазим. Някои от тях дори хвърляха копия с железни острия върху нашия капитан. За да изплаши туземците, капитанът изпрати няколко души от нашите да запалят колибите им. Но това ги вбеси още повече. Неколцина от тях се затекоха към пожара, който погълна около 20 или 30 колиби и убиха там двама наши войници. Останалите се впуснаха срещу нас с още по-голяма ярост. Като разбраха, че телата ни са защитени от бронята, но краката ни не са покрити с броня, те започнаха да се целят главно в тях. Една отровна стрела прониза десния крак на капитана и той даде заповед да отстъпваме крачка по крачка назад. Но сега почти всички наши хора удариха на бяг един през друг, тъй че само 7-8 души от нас останаха с капитана, който беше куц от години и явно забавяше отстъплението. Сега ние от всички страни бяхме изложени на копията и камъните на неприятеля и не можехме вече да окажем никаква съпротива. Бомбардите, които бяха в лодките, нищо не можеха да ни помогнат, защото плитката вода ги държеше много далеч. Нашата цел беше да напуснем острова и ние отстъпвахме с бой крачка по крачка. Бяхме само на един изстрел от брега, но туземците упорито ни преследваха, като събираха копията, които бяха хвърлили по-рано срещу нас, така че те мятаха по 5-6 пъти едни и същи копия. Те бяха близо до нас, познаха капитана и почнаха яростно да се целят в него. Два пъти свалиха шлема от главата му. Но той като храбър рицар остана на поста си с неколцина от нас, без да отстъпва по-нататък, и ние се бихме повече от един час, докато стрелата на един туземец попадна в лицето на капитана. В гнева си Магелан веднага промуши с копието си гърдите на нападателя, но копието му остана в тялото на убития и когато капитанът се опита да извади меча си, можа да го изтегли само до половината, защото един удар с копие омаломощи дясната му ръка. Като видяха това, всички врагове се спуснаха върху него и един от тях му нанесе с копието си такава рана в левия крак, че той падна на земята. Мигновено се хвърлиха върху него всички туземци и го намушиха с копията си и другите оръжия, които имаха. Така те отнеха живота на нашето огледало, на нашата светлина, на нашата утеха, на нашия верен вожд. Така геройски и все пак безсмислено загива Магелан на Филипинските острови, преди да стигне крайната си цел – Молукските острови.
Останалите испански капитани изпращат при сила по лапо посредник, да им предаде тялото на убития срещу примамливи за туземците звънчета и разноцветни кърпи, но този горд главатар с нищо не може да бъде съблазнен или подкупен. Той заявява, че убитият е негов трофей и не му е запроден. И никой не знае какво са направили с трупа му хората на Силапу-Лапу, дали са го оставили за плячка на зверовете, или са го изяли под ударите на своите дървени барабани, историята никога няма да открие това. Четвърто римско. Какво е станало след убийството на Магелан? Това е известно от дневника на Пигафетта и от разказите на моряците, които се завърнали в Испания. За същото нещо разказваше и английският моряк Джон Джигерс, чийто дневник сега беше в ръцете ми заедно с дневника на Магелан. Нека проследим неговия разказ. Главатарят на Себо, смиреният Хумабон, който бил покръстен от Магелан и приел с радост да носи името на испанския крал Магелан, го кръстил Карл Хумабон, като видял, че белите хора не са тъй страшни и неуязвими, както той мислил, дигнал стрелците си на въстание и прогонил испанските моряци от острова, като убил 24 от тях заедно с капитаните Франциско Сераон и Дуарте Барбоса. Там загива и астрологът Андрес де Мартин. За него Джон Джигерс не без ирония отбелязва, че този път хороскопът го излъгал. Трите кораба, Тринидад, Концепцион и Виктория, дигат котва и бързат да избягат по-скоро от остров Себо. Преди повече от 2 години те бяха тръгнали от Испания с 5 кораба и 265 души екипаж, а сега са останали само 115 души, твърде малко, за да управляват трите кораба. Поради това най-добре ще бъде да се пожертвува единият кораб. Кой да бъде той? Разбира се Концепцион, който и без това отдавна пропуска вода и кой знае дали ще издържи на бурите в Индийския океан. Като пристигат на остров Бохол, съседен на Себо, моряците пренасят от Концепцион на другите два кораба всичко ценно и годно за употреба, изгарят Концепцион и отново потеглят към юг, край безброй големи и малки острови и островчета. Сега Магелановите моряци се превръщат в пирати и ограбват всички лодки по пътя си. На 6 ноември 1521 година те виждат в далечината високи сини планини. В своя дневник Джон Джигерс пише, пленникът, който ни придружаваше, каза, че това са Молукските острови. Ние всички благодарихме на Бога и за да засвидетелствуваме радостта си, изгърмяхме с оръдията. Нека не се вижда чудно, че бяхме толкова щастливи, защото бяхме прекарали цели 27 месеца без 2 дена в търсене на тия острови и при това търсене бяхме сновали надлъж и нашир между безброй острови. На 28 ноември те спират на остров Тидор, един от 5-те Молукски острова. Джон Джигерс пише в дневника си. Какво да кажем за тия острови? Тук всичко е просто и нищо няма по-скъпо от мира, удобствата и подправките. Но най-доброто от тия неща и може би най-хубавото благо на земята, мирът, който е прогонен от нашия свят чрез лошотията на хората, тук е намерил последно прибежище. Главатарят на остров Тидор, кръстен от испанците Алманзор, пристига в носилка и радушно приема гостите. Като се изкачва на единия от двата кораба, той си запушва носа, просто не може да понася миризмите на кухнята и на хората. Той казва на изморените моряци, слезте на брега и се подкрепете, порадвайте се на благата и удоволствията на земята след толкова дълго скитане по морето и след толкова много опасности. Освежете телата си и се радвайте тъй, като че сте пристигнали в царството на собствения си господар. Тази любезност, колкото и да е украсена от Джигерс, е едно предупреждение за испанците. Алманзор недвусмислено им напомня, че все пак тук той е господар. И наистина испанците получават от туземците срещу размяна всичко, каквото им трябва за далечното плаване. Те събличат дори ризите си и ги сменят с подправки и скъпи райски птици. Жаждата за забогатяване и в най-трудните минути не ги напуска и особено се разгаря сега, когато са стигнали вече крайната си цел и им предстои да тръгнат отново на запад, към Испания. А някои, възхитени от красотата на острова и от неговите богатства и от гостоприемството на мирните туземци, пожелават да останат тук завинаги. И наистина, защо ще се впущат отново в опасен път, когато тук се живее тъй спокойно, тъй приятно? Защо отново да рискуват живота си, когато тук земята им предлага храна почти без труд, а населението ги посреща с такъв възторг? Преди да потеглят от тия блажени острови, испанците откриват, че Тринидад е доста повреден вече и не е годен за далечно плаване. Това е добре дошло за мнозина моряци.
50 души на драго сърце остават на остров Тидор, докато поправят кораба, а Виктория дига котва и потегля на запад с останалия екипаж от 47 моряци и няколко офицери. Той минал край бреговете на големия остров Целебес и през Явайско море и Зондския пролив, между островите Суматра и Ява, навлязал в Индийския океан. Тук той взел курс към югозапад, за да заобиколи Южна Африка. Но така ли лесно се стига до този горещ континент? От Ява до Нос Добра Надежда има 9700 км, огромно водно пространство, което може да се преплава за много и много седмици при попътен вятър. Но както е известно, в Индийския океан често духат мусони с посока от студените води на Южния океан към Северо-Исток. Този почти насрещен вятър забавил движението на Виктория. Моряците се отчаяли и когато стигнали до един непознат остров, те с радост хвърлили котва и излезли на брега. Туземците, които живеели тук, наричали острова Тамбукто. Цял месец прекарали моряците на остров Тамбукто, починали си и се охранили добре, а когато задухал попътен вятър, решили да тръгнат отново на път към Южна Африка. Тогава се разиграва малка човешка драма. 10 моряци отказали да продължат опасното пътешествие и останали завинаги на остров Тамбукто. Никакви напомнения за дълга им към испанския крал не помогнали и корабът Виктория напуснал острова без тях, макар че те били много нужни за неговото управляване. Корабът отново се отправил към неизвестността само с 37 моряци. След дълги лутания той стигнал до африканския бряг и спрял в едно португалско пристанище да си набави прясна вода и продукти. Испанците излъгали португалците, че идват от Западна Индия Америка, но лъжата им била открита благодарение на подправките, каквито в Америка нямало, и Виктория с бягство едва се спаси от плен. Все пак на брега били заловени няколко испански моряци, които никога вече не видели Испания. Останалите пристигнали в отечеството си окъсани, измъчени, изтерзани, но горди със своя поход, със своята смелост и самоотверженост и с огромната полза, която принесли на човечеството. А моряците от Тринидад ги постигнала най-тежка участ. Те потеглили с кораба си през Тихия океан към Панамския провлак, който тогава бил испанско владение, но не достигнали до него и след 6-месечно лутане из безкрайните водни пространства отново се върнали на Молукските острови. Но тук били дошли вече португалци, които ги пленили и ги затворили в колиби. След време четирима от тях оставили на островите, а останалите изпратили в Португалска Индия, където един по един загинали като мухи в мизерия. Само един от тия нещастници успял да избяга и да се завърне в Испания след много приключения и страдания. От дневника на Джон Джигерс аз проследих съдбата на 10-те моряци, които отказали да продължат пътуването си към Испания и останали на остров Тамбукто. Както гласи и преданието, те си взели жени от племето Занго и заживели в мир с туземците. Много страници от дневника на Джигерс бяха изпълнени с тих възторг от мирния живот на острова и от самите туземци, които се отнасяли към тях с почет и уважение. Но неспокойният моряшки дух ги подтикнал към престъпление. Те решили да свалят главатаря на племето Пакуо, да подчинят племето Занго, а след това да победят и останалите племена и да завладеят целия остров. И наистина отначало те успели, затворили Пакуо в една колиба и обявили един от своите офицери, някой си Серандос, за главатар. Туземците се изплашили от пушките на испанците и се подчинили. Но после се съюзили с друго едно племе и се почнала кървава война. Барутът на испанците се свършил, някои от тях били избити, други хванати в плен и хвърлени в океана с камъни, вързани на краката. Само Джон Джигерс успял да се спаси в горите. Каква е неговата съдба, това никой не може да каже. Това не може да се разбере и от последните страници на неговия дневник. Аз прочетох много внимателно тия последни редове и ги запомних наизуст. Ето ги. 5 ноември 1523 година. Ужасно. 5 души от нашите са убити, останалите 4 ги хванаха живи, вързаха камъни на краката и ми ги хвърлиха в океана. Само аз успях да избягам в горите. Сега съм сам. Скитам из джунглата без оръжие, без огън, без дрехи. Спя по дърветата като маймуните, храня се с диви плодове. Защо не си стояхме мирно, защо ни трябваше да сваляме главатаря? Дяволът ни подтикна към това престъпление, за да го изкупим с живота си. Племето се защищаваше и имаше право. То ни осинови, приени в своето семейство, а с какво му се отблагодарихме ние?
Не се знае какво е попречило на Джигерс да продължи дневника си и как е завършил живота си, но едно е ясно – легендата за Магелановите моряци не е измислена. Те наистина са живели на остров Тамбукто. Ясно беше и друго – дневникът на Магелан не е унищожен, както мислят историците. Той беше в ръцете ми и аз реших да го запазя на всяка цена. 22 глава. Денят на големия лов. Заблудите на Амбо. Искам да те убия. Краят на един неочакван дуел. Първо римско. Една сутрин чух гласа на Боамбо, който викаше пред моята колиба. Ставай, Андо. Тръгваме. Днес е денят на големия лов. Денят на големия лов беше истински празник за туземците. От известно време всички говореха за него и се готвеха тъй, както у нас добрите стопани се готвят за жътва и вършитба. Мъжете си правеха нови копия и стрели, затягаха тетивите на лъковете, а жените плетяха от лико нови торби или изкърпваха старите си гли от рибени кости. Готвеше се и Боамбо. Няколко дни го учих да стреля с пушка. Отначало той се страхуваше от силните гърмежи, но после свикна и радостен като дете ми показваше белезите по дърветата, направени от куршумите, които той изстрелваше. Учеха се да стрелят и другите ловци, които бяха получили пушки. Между тях беше Ямбо. В последно време той се сприятели с капитан Стерн и всяка сутрин двамата отиваха на лов из горите. Понякога техните изстрели се чуваха в селото и плашеха децата. Веднъж Стерн ми каза, че синът на главатаря се научил да стреля отлично. Когато го попитах защо не викат и мен на лов, Стерн свира мене, а после призна, че синът на главатаря не искал да се среща с мен. Аз и по-рано бях забелязал, че Амбо ме избягваше, а когато случайно ме срещнеше, отговаряше на поздрава ми само с леко кимване на глава и бързо отминаваше. Защо се сърди? Питах се аз и се мъчех да открия поне една моя постъпка, с която да съм го обидил. Не, аз с нищо не бях го огорчил. А Рики беше виновен за всичко. Този проклет старец беше застанал между нас като стена и искаше да ни раздели, но защо Амбо го слуша? Чуваш ли Борума? Той събира вече хората, прекъсна мислите ми Боамбо. Хайде да вървим. Ела да изпушим една лула, докато се приготвя, поканих глас и отворих вратата на колибата. Главатарят влезе с пушка на рамо и с патронтаж, припасен върху разноцветните му пояси. Той беше възбуден и гласът му звучеше по-плътно и по-мъжествено. Измих се и облякох ловджийския костюм, който Смир беше ми подарил. Като разбра, че няма да може да запази всичкото си имущество, плантаторът стана необикновено щедър. Освен ловджийски костюм и нови ботуши подари ми една холандска лула от морска пяна. Бях готов вече да тръгвам, когато дойде и самият той, мистер Смит, облечен също в ловджийски костюм, обут в нови ботуши от жълто шевро и с перо от папагал на зелената си шапка. Пушката му с нов ремък свободно висеше на рамото му. И вие ли отивате на лов? Попитах глас. Защо не? Очудено ме погледна Смит. Омръзна ми по цели дни да лежа под сенките. Така ли? Усмихнах се аз. А помните ли какво ви казах преди известно време? Какво ми казахте? Казах ви, че туземците с радост отиват на работа, защото без труд животът им би заприличал на ад. Ловът не е труд, а развлечение, възрази Смит. Но защо да спорим? Не искам да развалям хубавото си настроение. Той наистина беше весел и докато стигнахме до Мегдана, безгрижно си подсвиркваше с уста и се шегуваше с хората, които срещахме. Смешен пак еги, пошепна ми Боамбо. Веднъж ти ми каза, че в своята страна той бил много силен човек. Вярно ли е това? Аз кимнах утвърдително. Щом е тъй, пак егите в неговата страна сигурно са много слаби хора. Изинга неотдавна беше ми казала същото, и тя като баща си съдеше за силата на хората по техните мускули, а не по тяхното богатство, което им дава власт над бедните. Хората от всички махали на селото бяха се събрали на големия Мегдан. Навсякъде се чуваха възбудени гласове, всички бързаха, само старите и децата стояха на страна и съжаляваха, че не могат да участват в това шумно тържество. Ловците бяха готови, Боамбо излезе напред, махна с ръка и те потеглиха в дълга редица. След ловците вървяха жените, преметнали през рамо торби, в които имаше ямс, банани и таро, та дори и гърнета. От двете страни на пътеката се издигаха кокосови палми, хлебни дървета, тикови дървета, високи около 40 метра, пандани с дебели надземни корени, които служеха за опора на дървото, а самите им клони завършваха с много дълги и тесни листа.
пътеката навлизаше все по-дълбоко и по-дълбоко в гората. Тук дърветата бяха по-гъсти и по-високи. Това бяха истински джунгли, преплетени с гъста мрежа от лиани, които бяха оплели стъблата и клоните на дърветата чак до върховете, сетне се прехвърляха по съседните дървета или увисваха надолу и стигаха до земята. Стъблата на дърветата бяха окичени с паразитни растения, епифитни бромелии и орхидеи с бели, червени, розови или кафяви цветове. Няколко пъти прегазихме един и същ ручей с бистра и прохладна вода. Вървяхме в полумрак, макар че беше слънчев, светъл ден. От всякъде лъхаше топла влага. По листата просветваха ситни капки роса. Поклоните на дърветата подскачаха пъргави гибони и тревожно скимтяха. Зелени и жълти папагали издаваха кресливи звуци, но туземците бяха свикнали с тях и не им обръщаха внимание. Едва след обед стигнахме на върха. Над нас отново блесна слънцето и жегата пак стана нетърпима. Спряхме под сенките на дърветата да похапнем и да си починем. От тук на север се виждаше океанът, величествен и безкраен, а на юг в низината се простираше доста широка долина, пресечена от пълноводна река. Туземците я наричаха Коломона, спокойна и величествена, и тя наистина беше такава. Тя извираше от западната част на острова, събираше много ручеи, които се стичаха от съседните планини и се вливаше в океана при село Калио. По нейните брегове, обраснали с гъста зеленина, не се виждаше нито едно село. Изглежда, че тази плодородна долина не беше населена. Райска долина, сър! Възторжено възкликна Смит. Неговият възторг ме очуди, защото аз мислех, че плантаторът не е способен да се възхищава от красотите на природата. И сякаш за да оправдае това мое мнение, той продължи. Знаете ли каква прекрасна плантация може да стане в тая чудна долина, ако имахме 10 трактора? И 100 роби, подхвърлих аз, но плантаторът беше се унесъл в мечти и не ме чу. 1000 декари могат да бъдат засадени с полезни дървета, продължи той, и още толкова с захарна тръстика. А като задимят и комините на една захарна фабрика. Ех, тръпки ме побиват, като си помисля какво богатство пропада на вятъра. А тия водопади из планините? Колко електрическа енергия се крие в тях, колко дъскорезници и дърводелски фабрики биха могли да карат. А на кого ще бъдат тия плантации и фабрики? Попитах глас. На този, който докара машините, беше отговорът. А какво ще стане с туземците? Смит се намръщи и махна с ръка. Бъдете спокойни, всеки от вашите туземци ще получава каквото му е нужно. Няколко банана и таро, това е напълно достатъчно. А всичко друго ще се превърне в златен поток, който ще потече в касата на мистър Смит, нали? Вие винаги търсите крайните резултати, упрекна ме плантаторът. Е, добре, нека говорим за златния поток. Защо аз или някой друг да не използва тия огромни блага, щом туземците не знаят какво да правят с тях? Знаете ли какво кафе ще вирее тук, какво какао, какъв ароматен чай? И какъв строителен материал може да се получи от това здраво като стомана тиково дърво? А кокосовите палми, за които никой не се грижи сега? Милиони лири има по тях и ако някой се умее да ги откъсне, ще направи добро на човечеството, уверявам ви. Защо някой, а не някой? Попитах глас. А кои ще бъдат тия някой, сър? Диваците ли? Но те нищо не умеят, нали виждате? Ще се научат, бъдете спокоен. Да карат трактори. Не ме разсмивайте, сър. Не само трактори, и самолети ще се научат да карат. Вижте какво правят внуците на руските крепостни селяни. Те превърнаха земята си в райска градина. Разбирам, прекъсна ме Смит. Вие намеквате за социализъм. Не намеквам, а открито ви го казвам. Само социализмът може да направи от този остров цветуща градина, където всички ще се трудят за щастието на всички. Е, как да се въздържи човек? Виктор от HTTP двоеточие наклонена черта www. Без монитор. Ком. Плантаторът стана, погледна ме от високо и процеди. Фанатик. И отиде под сянката на съседното дърво. Вълкът козината си мени, но нрава си не променя, помислих си аз. Керванът отново потегли. Сега пътеката минаваше по билото на планината.
Тук имаше поляни, покрити с високата трева аланг-аланг, срещаха се и дебели дървета с ниски стъбла и с широко разпрострени клони, чието листа окапваха през сушавите зимни месеци, а южните стръмнини, където водата по-бързо се оттичаше, бяха покрити с ксерофитни гори, на места непроходими поради гъсто преплетените им клони и остри шипове. Ние не бихме могли да минем през тая истинска телена мрежа, ако туземците преди това не бяха разчистили бодливите клони край пътеката. И сякаш за украса сред тая бодлива мрежа се издигаха стройни дървета с чадаровидни корони, които през пролетта се покриваха с розови, жълти и червени цветове. Пътеката зави надясно и керванът заслиза по южния склон. Тук гората беше по-рядка, отколкото по северния склон. Понякога минавахме през дълбоки долове, тогава под нас се откриваха опасни пропасти, а над главите ни се издигаха високи отвесни скали. На една такава скала бяха се изправили Зинга и Канеамеа, надвесени над дълбоката пропаст. Аз бях под скалата и изтръпнах, като ги видях. Ела, ела! Извикаме Зинга, като протегна напред ръцете и замаха с тях като с криле. Бързо се върнах обратно по пътеката и се изкачих на скалата. Не се надвесвайте, ще паднете. Дръпнах ги аз и ги отстраних от опасната пропаст. Те отдалеч видели тук амбой дошли да го търсят, но той изчезнал неизвестно къде. Крие се от нас, тъжно каза Канеамеа. Тя беше разсеяна и загрижена, едва отговаряше на моите въпроси и постоянно се оглеждаше наоколо, сигурно търсеше с очи амбо. А Зинга, напротив, беше весела, това личеше и по лицето, и по очите, и по нейната усмивка, но и тя се въздържаше и рядко се смееше с глас, сякаш се страхуваше да не би със своя смях да обиди натъжената си другарка. Аз си обяснявах по-своему тези различни настроения на двете девойки, едната тъжна, другата весела. Зинга не знаеше за нашата среща с Канеамеа в моята колиба в оная бурна нощ и за това, което беше се случило между нас, но тя сигурно беше забелязала хладното отношение на Канеамеа към мене и може би това я радваше. А Канеамеа имаше причини да ми се сърди. Аз наистина бях я обидил. Тя беше ми донесла белите листа на арики, а аз, като не знаех причините на нейното късно посещение, бързах да я отпратя по-скоро от страх да не я види някой в моята колиба в такова късно време. Ние тръгнахме надолу по стръмната пътека. Керванът беше заминал и трябваше да го догоним. Канеамеа вървеше мълчаливо, с наведена глава, замислена. Тя явно отбягваше погледа ми, докато Зинга често се обръщаше назад и се усмихваше. На една стръмнина лианата, за която се бях хванал, се откъсна и аз паднах, като се претърколих няколко пъти. Зинга така силно се смееше, че гласът ѝ изплаши птичките и те се разхвърчаха над главите ни. При вечер нашият керван стигна до брега на голямата река и всички се заловиха за работа. Мъжете наловиха риба, а жените накладоха огън и приготвиха вечерята. Ядохме чорба от прясна риба с печени питки от тестото на хлебни плодове. След вечерята Боамбо даде знак с ръка и Борумът задумка силно, като пред атака. Ловците се събраха, въоръжени с копия, лъкове и стрели, и заобиколиха главатаря. Боамбо отново дигна ръка и Борумът замлъкна. Настъпи напрегната тишина. Ловците мълчаливо чакаха да чуят какво ще им каже Боамбо. Той се покачи на един камък и като огледа множеството, започна своята реч. Кой ще стане долахо, пръв ловец? Оня, който догони Крокро и го прободе в сърцето. За награда той ще получи похвала и рогата на животното, което е убил, но няма право да ги носи като украшения, защото такова право имат само ренгатите и главатарят. Никой не трябва да убива малки Крокро, те ще бъдат убити идущата година на големия лов, ако пораснат до тогава. Речта на Боамбо беше делова и много кратка. След това хората се пръснаха по брега, да търсят по-удобни места за спане. Второ римско. На другия ден още в зори Боамбо раздели ловците на две групи и им каза да се пръснат във верига на няколко крачки един от друг. Двата края на веригите опряха в полите на двете планини, между които се намираше равнината. Когато всичко беше готово, Боамбо даде знак и двете редици тръгнаха с силни викове, едната към изток, другата към запад. Подплашени от ловците, дивите балийски говеда бантенг, които туземците наричаха Крокро, бягаха от полето към планините, за да се укрият в гъстите гори, но там всяка пътека беше завардена от ловците, които ги посрещаха и ги убиваха с копията си. Аз тръгнах с Боамбо на запад, но Амбо ме настигна за пъхтян и ме покани да ида с него към изток. Това ме очуди.
Синът на главатаря до сега явно избягваше да се среща с мене, ходеше на лов с капитана и не се сещаше да ме покани, а ето че сега изведнъж бе променил отношението си. Защо? Какво му е хрумнало? Аз отказах да отида с него, но той настояваше. Надолу по течението на реката имало повече кро-кро, отколкото срещу течението. А там, където Коломона се влива в океана, е селото Калио, където бяхме ходили веднъж с него. Там ще срещна пак своите познати, ще види Ренгати и Ладао. Аз повторно отказах. Тогава Амбо се ядоса и гневно извика. Зная защо не искаш. Да, зная. Защо? Попитах глас. Защото се страхуваш от мене. Той се държеше предизвикателно. Защо ще се страхувам? Погледнах го очудено. Така, страхуваш се. Арики казва истината, ти си страхливец. Аз знаех, че Арики ме мразеше, но защо Амбо беше се поддал на неговите козни? Защо се държеше с мене като с враг? Помислих, че е дошло време да се обясним и реших да отида с него. Тръгнахме по пътеката край реката, между сенчестите дървета. Вървяхме мълчаливо, аз напред, Амбо няколко крачки след мен. Той не бързаше, изоставаше назад и аз трябваше да го чакам. Да вървим по-бързо, да настигнем ловците, напомних му аз. Амбо не отговори. Той небрежно беше прехвърлил пушката си през рамо с дулото надолу, изглежда, че ловът не го интересуваше. Аз исках да убия по-много животни от всички ловци и да стана долахо, пръв ловец. Тогава всеки род на племето Занго щеше да пожелая да ме осинови, защото всеки род се гордееше със своя долахо. Но ако се върнах от големия лов с празни ръце, щях да стана за смях на хората. Всеки щеше да се подиграва с мен, пак е ги има луда, която пуска грамотевици, а не уби нито едно кро-кро. Може би тъкмо това искаше Амбо и затова не бързаше да настигнем ловците. Аз съм дошъл на лов, а не на разходка, казах аз и като ускорих крачките си, добавих, аз отивам при ловците, а ти прави каквото щеш. Чакай! Гневно извика Амбо. Обърнах се и видях, че той беше свалил пушката от рамото си. Очите му горяха. Какво искаш? Попитах глас. Искам да ми кажеш всичко за дъщерята на Арики. Всичко, повтори той. В гласа му звучеше дързост и заплаха. Какво значи всичко? Ти знаеш какво значи? Троснато каза Амбо. Неговият отговор ме накара да се замисля. Нима знае синът на вожда, че Канеамеа ми е показвала белите листа, които Арики старателно криеше от мен. Нима я е видял, когато дойде в колибата ми през оная бурна нощ. И нима той беше пратил стрелата, която се заби в стената точно над главата ми. Не може да бъде. Не, Амбо не беше способен на такава подлост. Добре, ще ти кажа всичко, казах аз. Но преди това ти ми кажи, чия беше стрелата, която една нощ се заби в стената на моята колиба точно над главата ми. Ние бяхме се изправили един срещу друг. Аз също бях свалил пушката от рамото си и я държах здраво в ръцете си. Стрелата беше моя, призна Амбо. Значи, ти искаше да ме убиеш? Ако исках да те убия, нямаше да пусна стрелата над главата ти. Тогава аз се наведох и стрелата прилетя над главата ми. Не ме разсмивай, мрачно каза Амбо. Аз нарочно пуснах стрелата, когато ти се наведе. Защо? Защото исках да ти напомня, че съм добър стрелец. Ти беше забравил това. Можеш ли да убиеш приятеля си от засада? Попитах глас. Не, аз не съм Пакеги. Аз съм син на племето Занго, гордо отвърна Амбо. Да, аз не съм син на вашето племе. Аз съм Пакеги. Но аз никого не съм убил досега, нито пък съм се опитвал да убия някого с кадити. Амбо се намръщи. Разбирам, каза той смутено. Аз исках да убия Арики. Но защо? Пак заради тебе? Той беше прав и като нямаше какво да му възразя, казах меко. Защо спорим? Какво делим? С какво съм те обидил? Кажи. Амбо заговори за оная бурна нощ и за Канеамеа. Той я видял, като влязла в моята колиба и чакал скрит зад дърветата, докато излезе. Канеамеа искала да му стане сахе, но аз съм я бил подмамил и тя се отказала от него. Аз съм искал тя да стане моя сахе, но Арики не бил съгласен. Да, Арики не бил съгласен и аз никога няма да стана първожрец. Никога? Арики ли ти каза това? Попитах глас. Да, Арики. Той те мрази. Арики лъже. Никога не съм искал да стана дагона Канеамеа. Никога? Повторих, като повиших тон. Арики казва истината. Ти лъжеш.
Ти искаш да станеш Рапо. Не, не. Това няма да го бъде. Реших да прекратя този неприятен разговор и казах раздразнен. Какво искаш най-после? Кажи. Искам да оставиш Канеамеа на мира. Канеамеа. Пресилено се усмихнах аз. Защо се грижиш за нея? Тя не е от твой род. Ти нямаш право да я защищаваш. Амбо отново се смути. Според обичаите на племето само член от рода на Канеамеа имаше право да ми търси сметка, ако аз наистина бях я обидил. А синът на главатаря не беше от нейния род. Освен това аз с нищо не бях обидил Канеамеа и не разбирах защо Амбо е повярвал на лъжите на Арики. Нима не знае той, че първожрецът е способен да скара и най-добрите приятели? Ти виждаш, че не си прав, казах аз по-меко. Помисли добре и като свърши големият лов, пак ще поговорим. Сега ще говорим. Злобно процеди Амбо. Какво искаш най-после? Извиках я досен. Само едно, да те убия? Е, добре, ето ме. Аз пристъпих към него. Стреляй. Не, отстъпи той крачка назад. Ще те убия като човек, а не като куче. Не искам да се бием с копия или с стрели, защото ти не можеш да си служиш с тях. Но за това пък стреляш добре с пушка. Защо мълчиш? Или се оплаши? О, Арики е прав. Ти си страхливец. Почувствах как гърлото ми пресъхна, кръвта нахлу в главата ми. Амбо наистина беше нетърпимо дързък. Кой ще стреля пръв? Попитах глас. Както искаш. Решавай. Добре, аз ще стрелям пръв. Съгласен ли си? Или се отказваш? Но Амбо не мислеше да се отказва. Той знаеше, че съм отличен стрелец и все пак се съгласи аз да стрелям пръв. Това беше равносилно на самоубийство. Иди при онова дърво и се приготви, казах аз. Ще броя до три и ще стрелям. Ако не те убия, ти ще броиш до три и ще стреляш. Мислех, че в последния миг той ще се оплаши и ще се откаже от двубоя, но се излъгах. Амбо бързо отиде до дървото и дигна глава, сякаш искаше да каже, «Стреляй, омразен пакеги, не ме е страх от тебе!» Аз насочих пушката си право към главата му. Едно. Ръцете ми трепереха. Амбо мълчеше. Две. Разстоянието между нас не беше голямо. Аз се прицелих. Оставаше да натисна спусъка и синът на главатаря щеше да падне мъртъв. Три. Извиках аз, дигнах пушката нагоре и стрелях във въздуха. Почувствах слабост, краката и ръцете ми трепереха от силното вълнение, което изпитвах. Подпрях се на пушката и казах. Сега редът е твой. Стреляй. Не. Извика Амбо. Ти не стреля, както трябва. Ти се подиграваш с мене, но аз няма да те оставя. Сега ще се бием като ловци. Ще се скрием в гората на различни места и ще се дебнем. Всеки от нас ще стреля срещу другия, щом го открие. Ти можеш да стреляш пак във въздуха, но знай, че аз ще те убия, щом те открия. Пази се. Големият лов започва. И той изчезна в гората, преди да се опомня. Аз стоях на едно място и не знаех какво да правя. Да се крием из гората и да се дебнем, както зверовете дебнат плячката си, това беше ужасно. Пази се. Чух гласа на Амбо. Големият лов започва. В същия миг се чу гърмеж, куршумът изсвири над главата ми и едно прекършено клонче падна в краката ми. Аз бързо припълзях до дънера на най-близкото дърво. Разбрах, че синът на главатаря не се шегуваше. Той беше залегнал в гъстелака и ме дебнеше. След малко отново се чу изстрел и куршумът се заби в дънера на дървото, зад което бях залегнал. Амбо стреляше точно там, където бях се скрил. Трябваше по-скоро да се махна от онова опасно място. Запълзях през шумнатите храсти към друго дърво, сетне се преместих в един гъст хръстелак и зачаках с притаен дъх. Наоколо беше тихо. Сърцето ми силно туптеше. Гърлото ми беше пресъхнало, чувствувах нетърпима жажда, но не можех да я утоля, макар че реката беше близо. Трябваше да се пазя. Амбо ме дебнеше и всяка моя непредпазливост можеше да ми струва живота. Лежах в храстите и се ослушвах. Високо над мене, на един клон беше кацнал пъстър качулат папагал. Когато отново запълзях между храстите, папагалът се оплаши и хвръкна. Чу се гърмеш и куршумът изсъска над главата ми. Птицата беше ме издала и аз пак запълзях из гъстелака. Открих една падинка и залегнах в нея. Притаих се и зачаках неподвижно. След малко чух шум, който се приближаваше. Приготвих пушката си и застинах. Нима Амбо ще ме открие в тоя почти непроходим гъстелак. Отново запълзях и излязох на брега на реката.
тук поне Амбо не можеше да ме нападне от към реката, а само от към гората. Но все пак трябваше да бъда на штрек. През време на лов туземците се промъкваха през горските гъсталаци толкова тихо, че дори и преследваните животни не можеха да ги усетят. А както е известно, животните имат много по-остър слух от хората и по-силно развито обоняние. Както се ослушвах, изведнъж чух гласа на Зинга, която ме викаше. След това чух и гласа на Канеамеа. Те сигурно търсеха мене и Амбо, но аз не смеех да се обадя, защото се страхувах да не ме открие синът на главатаря. И той сигурно чуваше гласовете на девойките, но мълчеше. Андо! Андо! Викаше ме Зинга. Къде си, Андо? Аз мълчах. След малко и Канеамеа извика. Амбо, къде си? Обади се, Амбо. Дъщерята на първожреца и сестрата на Амбо ни търсеха. Те минаха съвсем близо до храстите, където бях се скрил, но не ме видяха. Тогава аз станах прав и те дойдоха при мене. Къде е Амбо? Попита ме Канеамеа. Тя беше разтревожена. Аз мълчах. Двете девойки ме гледаха очудено. Танабо Амбо каза, че сте дошли насам. Чухме гърмежи. Къде е Амбо? Тук съм. Неочаквано се обади Амбо и се показа между храстите, само на десетина крачки от нас. Изтръпнах, като го видях. Как е успял да се приближи толкова близо до мене, без да го усетя? Ако не бяха дошли сестра му и дъщерята на първожреца, той сигурно щеше да ме открие. Челото и гърдите му бяха покрити седри капки пот. По всичко личеше, че и той беше преживял ужасни минути. Ела! Извика го Канеамеа. Чуваш ли, Амбо? Ела тук! Когато синът на главатаря дойде при нас, тя продължи. Ти се сърдиш, зная. И на мене, и на Андо. Но знай, че Андо не е виновен. Виновен е. Възрази Амбо, като гледаше мрачно пред себе си. Арики всичко ми каза. А каза ли ти защо ходих в колибата на Андо в оная бурна нощ? Не ми каза. Той не знае, че си ходила. Знае. Натъртено каза Канеамеа. Аз сама му казах. Но не му казах защо съм ходила. Не му казах, защото ме беше страх от него. Ако беше узнал истината, той щеше да убие и мен, и Андо. Но аз не му я казах. А на тебе ще я кажа, искаш ли? Амбо мълчеше намръщен. Искаш ли? Повтори Канеамеа. В оная проклета нощ аз сама отидох в колибата на Андо и му занесох белите листа. Ти му занесе белите листа. Трепна Амбо. Да, кимна с глава Канеамеа. Занесох му белите листа. Андо видя белите листа. Те му казаха всичко, което казват и на моя Набо. О, ако узная Рики! Възкликна Амбо. Канеамеа махна с ръка, сякаш искаше да го спре, и заговори бързо. Той няма да узнае. Ти няма да му кажеш, нали? Това ли е всичко? Попита Амбо с умекнал глас. Има още. Андо никога не е искал да стане мой Даго. Веднъж Набо много се разсърди на Андо. Той каза, че пак ще го хвърли в голямата вода, и аз се оплаших. И казах на Набо. Набо, белият човек не е лош. Той има нана и кобра и всички хора го обичат. Ако кажеш на хората да хвърлят белия човек в голямата вода, цялото племе ще те намрази. Набо се разсърди, скара ми се и се развика. Тогава аз му казах, Набо, аз искам да стана сахе на белия човек. Набо пак се развика. Но после, като помисли, съгласи се и ме изпрати да извика Мандо от дома. Набо му предложи да стане мой Даго. Каза му, че ще го направи наследник на седемте пояса на мъдростта и Рапуо на племето, но Андо не се съгласи. Разбра ли? Разбрах. Андо не е виновен, продължи Канеамеа. Ти не трябва да се сърдиш на Андо. Разбра ли? Разбрах. Ще ти кажа и друго, усмихна се Канеамеа. На празника на Дао ще стана твоя сахе. Доволен ли си? Лицето на Амбо изведнъж се проясни, очите му засвяткаха с радостен блясък. Той се мъчеше да се овладее, но никак не беше трудно да се забележи вълнението, което беше го обхванало. А сега стисни ръката на Андо, додаде Канеамеа. Той не е виновен. Амбо веднага ми подаде ръка, като се усмихна широко. И аз разбрах, че той не ме мразеше вече, че ме е обичал дори и когато искаше да ме убие. Сега разбрах всичко, каза той развълнуван. Арики ме е излъгал. Той ми каза, Андо иска да стане Даго на Канеамеа и да получи седемте пояса на мъдростта и белите листа. Не, Амбо, това не е вярно, отрицателно поклати глава Канеамеа. Разбрах, каза Амбо. Арики ме е излъгал. Той ми каза, уби Андо, уби го. И аз исках да го убия. Но сега разбрах всичко.
Андон е виновен. Той млъкна. Види се, не искаше да говори повече пред Канеамеа за нейния нечестен баща. Да забравим лошото, казах му аз. Нека си обещаем, че няма да слушаме вече Арики и нашето приятелство ще бъде горещо като слънцето и вечно като луната. Обещавам. Отново ми стисна ръката синът на главатаря и повтори. Нашето приятелство ще бъде горещо като слънцето и вечно като луната. Това беше клетва, която племето Занго смяташе за свещена и никой никога не я нарушаваше. След това ние се разделихме. Амбой Канеамеа заминаха напред и скоро изчезнаха в гората, а ние с Зинга тръгнахме по друга пътека. Вървяхме мълчаливо през гъстата гора. Гласовете на ловците не се чуваха, те бяха заминали далеч напред. Наоколо царуваше пълна тишина. Нямаше гибони по дърветата, не се чуваха гласове на птици. Чаках Зинга да заговори първа, но тя мълчеше. Няма ли да ми кажеш нещо? Попитах аз. Пази се от Арики, промълви Зинга. Това предупреждение бях чувал много пъти и от нея, и от баща й, и от Амбо. То не беше ново за мен. Познавах много добре Арики и знаех, че той е способен на всякаква подлост. А за Канеамеа няма ли да ми кажеш нещо? Попитах аз. Канеамеа е добра. Тя не е като баща си. Тя ти е обещала да ти покаже белите листа и дошла при тебе нощно време, когато е забранено да се влиза в чужди колиби. Тогава разбрала, че ти не искаш тя да стане твоя сахе. И си казала, пак един е за мен. Аз ще стана сахе на Амбо. Много добре, казах аз. А ти ще станеш ли моя сахе? Тя се усмихна и кимна с глава. Кога ще бъде големият празник? Попитах аз. След една луна, отговори Зинга. Тогава нашето племе ще те осинови. Но сега ти трябва да убиеш повече крокро, да станеш далахо. Тя беше права. Големият лов щеше да свърши още тази вечер, а аз не бях убил нито едно крокро. Изведнъж Зинга ме улови за ръката и се спря. Виж, пошепна тя, като ми посочи едно говедо, което беше нагазило с предните си крака в реката и издигната глава тревожно душеше въздуха. То приличаше на нашите говеда, с тъмно сив косъм, с остри, извити напред рога, но с по-голям корем, който му придаваше по-тромав вид. Аз се прицелих и гръмнах. Бедното животно. То трепна от неочаквания гърмеж, изправи се на задните си крака и с един скок се намери на брега, но предните му крака се подкосиха и то падна на земята. Когато го приближихме, добичето беше мъртво, но очите му бяха отворени, сякаш ме гледаше като живо и питаше, защо ме уби? Всеки ловец имаше свой отличителен знак, изрязан на копието и на стрелите му. По този знак туземците познаваха чия е стрелата или копието, които са убили животното. Аз нямах стрели и затова изрязах на една пръчка своя отличителен знак, две кръстосани чертички като знака за умножение десето римско, забих пръчката до главата на добичето и бързо се отдалечих. Ние отново тръгнахме край брега, където гората беше най-гъста. Тук търсеха спасение дивите говеда, които бяха успели да се изплъзнат от копията и стрелите на ловците. След малко чухме шумолене, храстите се раздвижиха и на пътеката излезе един див бик. Щом ни видя, той се спря, дигна глава и ни загледа свирепо, след това запръхтя, наведе глава и тръгна към нас. Прицелих се и гръмнах. Бикът подскочи, изрева и се спусна към нас. Зинга изписка и се хвърли в реката. Аз едва успях да се притуля зад близкото дърво и бикът префуча край мене, без да ме засегне с рогата си. След това се спря и се обърна. Беше само на десетина крачки от мене и аз виждах как ноздрите му трепереха и очите му горяха. Щом ме забеляза, той отново наведе глава, готов да хукне към мене. Прицелих се в челото му и гръмнах. Както тичаше срещу мене, краката на бика изведнъж се подкосиха и той падна само на 3-4 крачки от дървото, зад което бях се притулил. Този път бях го улучил в главата, точно между рогата. Раната беше смъртоносна. Бикът зарита с крака, замята главата си, като пръхтеше силно, след това се отпусна и не помръдна вече. Тогава разбрах колко опасен е ловът на диви говеда. За да убият едно крокро с своите стрели и копия, туземците трябваше да го обградят от няколко страни и да хвърлят копията и стрелите си отблизо. Ако не го убият при първото нападение, говедото освирепява и се впуща срещу нападателите. Щом говедото наближи някого, ловецът ляга на земята и то, уплашено от тази човешка хитрост, прескача ловеца и хуква подир друг ловец. През това време копията и стрелите летят от всички страни и се забиват в тялото му.
След ловците вървяха няколко туземци, които удираха убитите животни, нарязваха ги на големи късове и ги отнасяха в стана на ловците. Те запазваха стрелите и по тях пресмятаха кой колко животни е убил. Късно през нощта всички ловци се събраха в стана. Боамбо съобщи резултатите от големия лов. Аз бях убил най-много животни, 2 крокро и 1 дива свиня, и вождът ме обяви за пръв ловец. Така завърши големият лов.